Да се изправим, да почнем. Слава да бъде на името Ти, Свята Троица, един Бог в Тезица. Благодарим и Ти, Отче Святи и Праведни, че прати Своя Син да страда за нас, да плати цената за нашия живот и за нашето здраве и затова ние се събираме с вяра, че като вярваме, получаваме спасение на безсмъртните си души, но получаваме и царение, когато живееме не по плът, а по дух. И кръвта на Сина Му Исуса Христа ни очиства от всеки грах и в Неговите рани ние сме изцерени. Затова помогни ни да живееме по дух и да бягаме от този свят, защото приятелството със света е вражда против Бога. И много наши брати и сестри се чудят защо не им отговаряш, а те живеят по плът. И затова те молиме, Господи, да ни дадеш мъдрост, разум, мъдрост, която идва от небесата, която се намира в Евангелията, да бъдем мъдри, а не глупави, домостроители, да изпълняваме Твоите заповеди, за да ни е добре тук и във вечността да бъдем с Теб. Това е нашето желание. Молиме Ти да изпълниш това наше желание и да ни опазиш до край, да опазим вярата до край. Господи Исусе, благодарим и Ти за Твоята жертва, Ти си нашия първосвещеник и ходатайства за всички човеци, но за всеки един, който се моли и идва при Теб с вяра. Молиме Те за всички тия люди, които ние ще се молиме, голям списък е вече, смили се за тях, помилвай ги, Господи. Смили се, Господи, ето Ти казваш на фарисеите, че ще се погрижат за осела си, за овцата си, ако падне, камо ли за човеците, които са вързани от Сатана. Все повече и повече младежи, Господи, в България са вързани от Сатана поради непослушание и поради незнание. И Ти казваш, че не държиш бележка чрез апостол Павел за времето на незнанието и затова Те молим за тия млади хора, Господи, които са попаднали в капана на дявола. Молиме Те, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите, за да се отърват от атаките на лукавия. Господи, Ти знаеш колко много молитви са принесени за Кристина. И Ти знаеш, Господи, че този демон тероризира чрез нея и целият дом. А и самата тя се измъчва, Господи, и смили се за нея. Молиме Те за Николай, на сестра Цецка, пази го да не се отклони пак във света и да погуби душата си. Молиме Те за Николай, на сестра Марта, днес има рожден ден, помилвай го, развържи го, освободи го, Господи, да бъде свободен. Смили се за уния, които са в по-тежко състояние, които са болни, на болничните легла, милост за сина на сестра Здравка. Аз съм свидетел на изцерени хора от язви и стомаха и 12-то пръстника. Ние Те молиме Твоята милост да бъде и към Жори. Смили се, Господи, за всеки един от нас. Ето пред между нас е брат Йордан. Разкрий причината, разкрий лукавия, който е вързал краката му и езика му. Господи, помилвай целия дом и спаси. И помилвай Него и дома Му и освободи Светелина от страховете. Господи, помилвай Твоите люди, молиме Те за брат Тодор, освободи го от диабета. Молиме Те за Цонка, освободи от диабета. Господи, смили се за Петя, Ти знаеш колко много молитви са принесени за това дете, за това момиче. Господи, смили се. Ето, писано е за Тебе, че Ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Господи, смили се за Петя, изцери окото, изцери коляното. Милост, Господи, за всички Твои люди, молиме Те за уния, които са в отеснение, които мръзнат, които имат финансови проблеми, промисли за сираци, за вдовици, за сиромаци.
Господи, употреби Твоя народ, за да помага на бедните и они, особено които са по върховете. Ние се молим и за тях да им дадеш мъдрост, разбиране, знание да управлява страната така, че да настане благоденствие в България. Молиме те, Господи, за ония, които пътуват. Ето и вчера имало 3 или 4 катастрофи, загинали 3 души. Катастрофите продължават по пътищата. Ние те молиме, Господи, смъмри това демон на катастрофите. Молиме те за ония, които пътуват по въздух, опази ги да пристигат на место назначението си живи и здрави. По вода, които пътуват, Господи, пази Твоя народ, Твоите деца, където и да са. Молиме Те, Господи, да ни дадеш мъдро знание и разбиране за Твоето Слово, за да не бъдеме, както казва апостол Петър, младенци във вярата, но да пораснем, да се утвърдим във вярата, както и апостол Павел говори, че младенците във вярата биват завличани от всяки ветър на учение. И ето ние виждаме България колко такива ветрове има на различни фалшиви учения и младите залитат по тях, пронизват се с много страдания и после пъшкат и търсят истината. Господи, помогни ни да се държиме здраво в пътя, който си Ти, в истината, която си Ти, в живота, който си Ти, Господи, защото извън Теб няма живот. Помилвай ни, смили се за нас, Отче Святи, погледни на това събрание през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Господ Исус Христос и помилвай всеки един от присъстващите. Прости греховете ни, помилвай ни, очисти ни и молиме Ти, изцели ни. Душе святи, душе на истината, Ти си наречен утешител, ние Те молиме за тия хора, които са в утеснение, молиме Те за брат Иван и сестра Мария. Техният дом е в такова състояние, че трудно се издържа вече и ние Те молиме, Боже, помилвай ги, утеши ги, смили се за тях и цари ги, развържи го тервел. Господи, смили се и за тази жена, тя е с чупен крак, помилвай я. Милост, Господи, за целия Твой народ, за подобни събрания, молиме Те за брат Цветан, Господи, и цари, лицевия му нерв, за да може да се храни и да си говори спокойно. Молиме Те, Господи, за нашите сънародници, които са пръснати по целия свят. Бъди с тях, ръководи ги и пази ги от всякакво зло. Господи, пази страната ни от катастрофални земетресения. Ето пак имам земетресение в Гърция. Ние Те молиме, Господи, опази страната ни от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, бури и урагани. И пази ни в мир да живеем, пази границите на България, пази небето на България. Господи, помилвай народа ни, защото голяма част от народа е окован в веригите на мрака и вярва на лъжите на антихристи и на сатанисти. Дай светлина над България, Господи, да изгрее Твоето Евангелие, Твоето слънце на правдата и да докосне всяка душичка в разуми ги. И от Министерство на просветата, и от телевизиите, и директори на училища да разрешават малко по малко да се въведе вероучение в България, за да не бъдат децата като диви, но да бъдат носители на християнските добродетели и на християнския морал. Слава да бъде на името Ти! Благослови нашето събрание и ни дай Твоята благодат, Господи, благодариме Ти и поклон на името Ти, Свята Тройце, един дух в три лица. Амин! Може да седнете.
ще почнем да пеме вече и рождествените песни, наближава още един месец. Може ли 599? С коя? 599. 599. 5 или 6? 5. 599. Молбата. Thank you.
Когато ти ме хулеше, тогава аз те любех, знай. Господ Исус Христос обича всички човеци, Бог обича всички творения. Той обича всяка душичка. Той обича всяка душичка, не се отчаивайте, когато вашите роднини и близки са невярващи, ритат, хулят. Исус ги обича. Истина е, това е истина. Кога ни привлече Той към себе си? Когато бехме много праведни ли? Той скърби заедно с нас, когато грешим, когато се отклоняваме, когато оскърбяваме Святия Дух. И така, нека помниме тия думи, че когато сме го хулили, когато сме негодували, когато не сме искали да го слушаме, тогава Той пак не е любил, както всяка майка, вие майките по-разбирате, не може да се откаже от чадото си, дори да посегне, да удари, или да я хули, да я не слуша, тя го обича. Нека помним Христовата любов. Кажете някой казано. Аз се реших да следвам Господа. Кой? Аз реших да ма... 503, ако не се върши. Не, 503, слушам зова на Исуса. Но това ще я намерим. Аз се реших. 601. Thank you.
Така, ние продължаваме наред и стигнахме до пета глава от посланието към евреите. Защото всеки първосвещеник измежду човеци избран за човеци се поставя да служи Богу, за да принася дарове и жертви за грехове и да може да бъде снисходителен към невежи и заблудени, понеже и сам е обложен с немощ. И затова е длъжен, както за народа, тъй и за себе си да принася жертви за грехове. И никой се сам не здобива с тая почет, освен оня, който е призван от Бога, както и Аарон. Тъй Христос не сам прослави себе си, за да бъде първосвещеник, а го прослави оня, който му е казал: Син мой си ти, аз днес те родих. Както и другаде казва: Ти си свещеник навеки по чина Мелхиседеков. Той върните на плата си със силен вик и сълзи отправи молби и молитви към Оногова, който можеше да го спаси от смърт, и като биде чуд поради благоговението си, макар и да е син, той се научи да послушане чрез това, което претърпя. И като се усъвършенствува, стана за всички, които му са послушни, причина за вечно спасение. Като бе наречен от Бога първосвещеник по чина Мелхиседеков. От това имаме да говорим много, което е и мъчно за тълкуване, защото станахте небрежни към слушане. Защото макар и да бяхте длъжни според времето да бъдете учители, вие пак имате нужда да ви учат кои са първите начала на Божието Слово. И дойдохте до такова състояние, че се нуждаете от мляко, а не от твърда храна. Всякой, който се храни с мляко, не е опитен в Словото на правдата, защото е младенец. А твърдата храна е за съвършените, които благодарение на навика имат чувства, обучени да различават добро от зло.
Господи, благодарим Ти за това слово, което е отпратено до евреите, но то се отнася и за нас. Помогни ни да не бъдеме небрежни в слушането и небрежни в говоренето и небрежни в изпълнение на Твоите заповеди, за да наследим вечно спасение. Амин. Може да се. Боже, много да се говори по тая глава, но ще спомене по нещо, ще поговорим, много е важно всичко това. Тук искам да ви обърна внимание, че първосвещеника се избира от народа. Но Бог го поставя. Бог поставя първосвещеник. Имаме много случаи в Библията, където народа избира грешен първосвещеник. Спомнете си за кого избра народа, когато Пилат каза на народа: не намирам никаква вина в този праведник. Няма никаква вина да бъде осъден на смърт. Ето, прати го и при Ирод, и той не е намерил никаква вина. Като го накажа, ще го пусна. Освен това, ви имате обичай да ви пускаме по един затворник на празник. Ето, него ще го пусна. Но народа изкреща и се развика. Не. Искаме да не пуснеш Варава. И той по втори, и по трети, и народа викаше: искаме Варава. Поред Мойсеевия закон, за Стария Завет е писано, че всеки съдия, който осъжда невинен човек и който оправдава виновен, е мерзост пред лицето на Господ. Нека чуят всички съдии. Е мерзост пред лицето на Господ. И какво направи еврейския народ? Направи точно това, което наруши едната страна и другата страна. Оправдаха виновния, който за убийство беше в затвора, беше извършил убийство. И поискаха народа. Какво направи народа, когато беха в пустинята? Събраха се Корея, Датана и Авирона и подбудиха народа и не искат той първосвещеник, Арон. Не го искат. И какво се случи там? Мойсей каза на народа се отдръпнат от тия тримата, но въпреки това към тях се присъединиха 250 свещеници, които считаха, че народа ги избрал. Тия 250 свещеници искат Корея, Датана и Авирона да бъдат първосвещеници. И какво им каза Господ чрез Мойсей? И Мойсей каза: отдръпнете се от тях. И те се отдръпнаха. И тогава тия 250 свещеници вземаха кандилници, служиха благоухание в тех, почнаха да кадат пред Бога. И какво стана с тех? Отвори се земята и погълна Корея, Датана и Авирона и дойде огън от небето и ги изтреби всичките. И те слезнаха живи. Защо народа не го послуша Господ? Защото си беше избрал Арон. И тогава нареди на Мойсей от всяко племе да донесат по един жезъл и да 12-те колена и Арон от левото коляно, неговия жезъл, да ги сложат там в скинията на събранието. И какво стана? Помолиха се и
жезела на Арон беше на попел, поникнал, разцъпнал. Господи, на когото е жезела, дай белек и знамение. По същия начин Господ говори чрез Моисей и Моисей каза на тия човеци, ако Корея, Датана и Авирона умрат както други човеци, тогава вървете след тях. Но ако умрат по друг начин, значи Божията воля е друга. И още от тогава и има и други случаи, когато ние знаеме как се избира някой първосвещеник или свещеник от човеците и въпреки това Бог го е допуснал, както и царе. Народа иска Саул, иска цар хората. Искаме цар като другите народи. И Бог им говори, чрез Самуил и казва, не ви трябва цар, бе. Бог е вашия цар. Бог е вашия цар. Той ще ви обира с данъци, ще ви праща да воювате, да загивате там, защото царете замислят войни. Не, искаме цар. И тогава Господ каза, добре, ето, давам ви цар. Господ се съгласява с това, което ние искаме. За да видим какво ще се случи. Да видим какво ще се случи. И така ние разбираме, че първосвещеника се избира от народа, но в действителност се избира от Бога. Както и Аарон е избран от Бога. И ако Господ отвърля някой първосвещеника, народа се натиска и иска той да бъде, после ще се отговаря. Този първосвещеник, който е избран, както Аарон, всяка година един път влиза в Светая Светих, а и през другото време служи на народа и принася жертви, както за себе си, така и за целия народ. И той се моли за целия народ. Той ходатайства първосвещеника за целия народ. Нека ме чуе нашия българския патриарх, нямам нищо против него, уважавам го, почитам го, но той се моли за православния български народ. А католическия български народ и евангелския български народ, Бог да не ги ли благослови? Да не ги ли благослови? Слушах само един митрополит на времето, когато се молеше и казва, Господи, благослови благочестивия, православен и инославен български народ. И инославен. Защото първосвещеника се моли за целия народ. Така Исус се моли за всички човеци, грешни, атеисти, безбожници. Той се моли, той ходатайства за тях. Нето пехме тая песен, когато те кулех. Ти ме обичаше. Когато говорех против тебе, когато си комунист, Бог те обича. Колко случаи имаме такива? Брат Иван от квартал Надежда, партиен секретар, срещу Възкресение Христово организира комсомолци и комунисти да ходят по църквите и да смущават събранието. Но малко да отиде на събрание, както си седи в хола, изведнъж се развикал, Исус, Исус! Жена му тича, бе, кво ти стана, бе, кво бе? Ама Исус е тук пред мене, застана Исус Христос. Той брат Иван се покая, отиде на събранието и казал, лошо ми е, не мога да се занимавам с тая работа. Аз съм свидетел какво правеха тия отрядници. На едно Възкресение Христово, тогава беше с покани, един свещеник ме вкара от задния вход, ела с мене. Наредили са една редица отрядници и когато свещеника се качи на авона и извика Христос възкресе, те изреваха, къде е? Разбирате ли, сега това наш народ
Благослови го Господи, да, благослови го, ама тия трябва да се покаят, дето са викали къде. Ще го видят къде. Те ще го видят. Ако не се покаят. Защо? Защото всеко коляно ще се поклони пред Него и всеки език ще изповяда, че Исус Христос е Бог. И така Господ обича всеки човек. И тия отрадници също ги обича Господ. И иска да им помогне. Обаче брат Димитър говори за тия езичници, да не пипаме нещо, което от езичниците, да не го внасяме в къщата си, дори да е златно, нали, дори да е златно. Обаче какво правят някои мили брати и сестри? И един мой мил брат и приятел намерил е някакво колие, златно, с буда, нали, знаете за кой става дума, скъсал е буда и това го е внесъл в къщата си. И сега Господ показва на Панчо един буда в неговия дом и той трябва да се покае. Когато му казваме, бе, брате, изсвърли го това нещо, това е езическо, това не трябва да влиза в къщата. Ма ти знаеш колко е скъпо, бе. Ма то струва 1000 евро. А тия златни идолски неща, като влезнат в домовете ни, какво става? Проклятие. Какво е една книга? Какво представлява една книга? Листа и две корици. И много от тия книги не ги четете. Обаче ни осъждат нас. А вие сте мракобесници, вие говорите да се горят книги. И какво прави на Дан Браун книгата в дома на един християнин, където Исус Христос е подиграван и хулен? Какво прави тая книга там? Ами, това е идол. Това са идоли. Да не говорим, че особено милите сестри вечерно време гледат малката булка, будистки истории, кланат се на някакви богове. Угодно ли е на това тия индийски богове да ги гледаме ние християните? Тия мерзости, те са наречени мерзости пред Бога. Ние стоим и гледаме будистки богове. Какво прави сестро, гледам малката булка. И така, Исус Христос е цар. В 2 глава от Псалом 2, 6 и 7 глава е записан: Аз помазах моя цар над Сион, моята света планина. Ще възвестя определението. Господ ми каза: Син мой си ти, аз днес те родих. Исус Христос е цар, роден от Бога. Имаше едно видение на времето в доктор Лонг. Нали, всеки може да го приеме, аз го приемам, че Бог Отец стои над стъкленото море и от него излиза сила. И там в това стъклено море се ражда Господ Исус Христос. Тя не можа точно да го... Но горе-долу това ми казвам. Как е роден, не знаеме, но от Бога е роден. Той е от Бога, е роден и е цар. И е цар на царете. И тук в първа глава на посланието до евреите чете: Защото кому от ангелите някога Бог е казал: Син мой си ти, аз днес те родих, и пак, аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син. Също, кога въвежда първородния във вселената, казва:
да му се поклонят всички Божии ангели. И ще му се поклонят не само всички Божии ангели, но и всички човеци. Господ Исус Христос е първосвещеникът, който възкръсна от мъртвите, стои в тронната зала в небето и ходатайства за мен и за теб. Кле се Господ, няма да се разкае. Господ говори, ти си първосвещени навека почина Мелхиседеков, четеме в тая глава. И той ходатайства за мен и за теб в небето. И когато убиваха дякон Стефан, той казва, виждам Исус отдясно изправен, отдясно Божията сила. Разбира се, те се разгневиха още повече и го убиха. Ние в символа на вярата казваме, седна отдясно на Бога. А също е писано, че ангелите казаха на апостолите, Исус се възнесе на небето и седна отдясно на Бога. Обаче дякон Стефан го вижда изправен, прав. Това означава, че Исус се е изправил да посрещне своя служител. Да го посрещне, да го представи пред Светата Троица. Освен това, Исус е и Спасител. Как стана Спасител? Ангелите казаха на овчарите, днес Давидовият град Витлеем и се роди едно дете. Това дете е спасител на човек. Ще намерите детето повито, лежащо в ясли. Това дете е спасителя. Така на мене Господ ми свидетелства на времето, аз сънувах сън, точно на Рождество Христово. И сега спориме, нали тогава е било 6 януари. Сънувах сън, иди при баба ти и вземи свещените книги, защото разбойници ще ги откраднат. И аз отидах при баба ми. Обаче преди да отида, сънувах, че отидах при баба ми в съня и тя ми даде Библията, аз се отворих и прочетах. Тази нощ Давидовият град Витлеем се роди едно дете. Това дете е спасител на човечеството. Прелистих и видах една картина, Господ Исус Христос седи на един камък в пустинята. Същата картина, после я видях в Третаковската галерия, Исус в пустинята. Отидах при баба ми и тя каза, мамичката, няма да пропадне Божието Слово. Няма да пропадне Божието Слово. Бог свидетелства за Словото си. На мен е така, на вас по друг начин, но ние трябва да помниме, че това Слово е вечно, че то не може да бъде унищожено, че то не може да бъде... Знаете, може би, това е пример, че Волтер е казал, че точно след 100 години няма да има един екземпляр от Библията. И точно след 100 години неговия дом е бил склад на Библии. Господ прави такива неща. Не може да бъде унищожено Божието Слово. По никакъв начин. Как стана Господ Исус Христос Спасител? Отдалечи се, падна по лицето си, молеше се и думаше, Отче, ако е възможно да ме отмине тая чаша, обаче не както аз искам, а както ти. Не както аз искам, а както ти.
Сега ще видим и в другите, в Лука 22. И тримата евангелисти говорят за този момент, когато Исус трябваше да изтърпи, да изтърпи тия страдания, които Той като Бог знаеше какво го очаква. Той се отдели от тях на един хвърлей камък, а преклони колене и се молиш. Като казваше, Отче, да щеше да отклониш от мене тая чаша, но нека бъде не как, не моята воля, а Твоята. И яви му се ангел от небето и го подкрепеше. И понеже се намираше във вътрешна борба, молеше се по-усърдно, а пота му беше като кървави капки, падащи на земята. Ето го първосвещеника, заместителя, който започна от Гециманската градина. Тази Гециманска градина съществува и сега. Благодаря на Бога, че аз имах това щастие да видя там, където Исус се е молил за спасението ни, да стане първосвещеник и устоял до край. Ние четеме тук, нали, в Словото, че Той беше послушен. Тъй Христос не сам прослави себе си, за да бъде първосвещеник, а го прослави Оня, който му е казал, Син мой си ти, днес аз те родих. Когато евреите се препираха с него и казва, абе, ти немаш 50 години и Авраам не си видял. За какъв се правиш? Какво се прославяш? Ако аз славя себе си, славата ми е нищо. Но мен не прославя Моя Небесен Отец, за когато вие казвате, че бил ваш Бог. А преди Авраам, аз съм. Аз съм преди Авраам. И ако човек слави сам себе си, славата му нищо не представлява. Но ако Бог го прославя и ако Бог прави, както казахме и за първосвещеника в евреите, той е на почет, но тая почет му е дадена от Бога. Така и нашите първосвещеници, свещеници и служители трябва да ги почитаме, защото Господ им дава почет. И тук е грешката, че ние сме готови да оплюваме всички първосвещеници. Знаеме, че има специално едно движение да се хули папата. Той е първосвещеник на католическата църква. Да го ругаят, да го хулят, да измислят какви не лъжи против него и не си дават сметка къде отиват. Къде отиват и кого хулят. Сега, като говоря така, ще ми се обадат някои и казват, ти си станал католик. Не съм католик, аз съм християнин. Аз съм християнин, но не може да хулиме Божиите служители. Не може. Господ го прославя. И като каза, ти си свещеник навеки по чина Мелхиседеков, той в дните на плътта си с силен вик и сълзи отправи молби и молитви към Оногова, който можеше да го спаси от смърт. Като биде чуд, поради благоговението си, макар и да е син, той се научи на послушание чрез онова, което претърпя. Ако не беше казал, но не моята воля да бъде, а Твоята, Господи, аз те моля, нека бъде моята воля да ме отмине тая чаша. Знаете ли какво щеше да стане с целия свят? Ако беше го отминала тая чаша. И така той претърпя тая чаша и спия до край, за да може аз и ти
да сме живи и да имаме тая велика надежда за вечен живот. Или както е писано, че той е нашия заместник. Ние трябваше да умрем. Не става дума за първата смърт, защото ние ще умрем поради греха на Адам и Ева. Но става дума за втора смърт. И тя е страшна. Смъртта на душата. А той дойде, за да ни изкупи от тая смърт. И кои изкупва, ето тук четем кои, които са му послушни. Той ги изкупва за вечно спасение. Които са послушни. По-надолу апостола пише, имаме по този въпрос много да говориме и наистина, ако почнем да се разровим, ще имаме много да говорим по тия въпроси. Но, казва, някои от тия неща са мъчни за тълкуване. И защо са мъчни? Защото сме станали небрежни към слушането. Или, както аз казвам, че понякога ние сме преяли. Преяли сме с духовна храна. Докато хората са гладни в света, има хора, които като намерят един стих от Библията и се радват. И се радват на това. Станали сте небрежни към слушане. Но това беше още в времето на Исус. Какви беха станали? Какво им каза Господ? На учениците. Имам много да ви говоря, ала не можете да го понесете. И ако за земни неща ви говоря, когато разказваше там притчата за сеяча, и не разбирате, как ще разберете, ако ви заговоря за небесните неща? Как ще ги разберете? А ние за земни неща не разбираме, а камо ли за небесните, и си мислиме, че всичко знаем. Всичко знаеме. Некой беше казал, има хора, които много знаят. Много! Но нищо не могат да направят. И затова апостола пише, нали, за това, че трябва да оставим младенчеството като бех младеж, като младеж говорех, като младеж мислех, като младеж разсъждавах. Откакто напуснах младенчеството, станах мъж и като мъж вече трябва да разсъждаваме като възрастни, не като деца. Защото ония, които са като деца, се хранат с мляко, пише тук, нали? И ни предупреждава евреите, вие, които бяхте длъжни до сега да бъдете учители, пак се нуждаете да ви учат, кои са първите начала на Божието Слово. И дойдохте до такова състояние, че се нуждаете от мляко, а не от твърда храна. Горна Оряховица, някои хора попитали, той Сашо е от Горна Оряховица, можем ли да слушаме брат Петър Велев и да ходиме на неговите служби? Не ви съветвам. Той там ги храни с твърда храна. Вие имате нужда от мляко. И цял живот не ще ядем мляко. Цял живот ще ядем само мляко. Не ми съветвам. Там ги хранат с твърда храна. А вижте какво пише тук. Всякой, който се храни с мляко, не е опитен в Словото на правата, защото е младенец.
защото е младенец. А вие трябваше да станете, казва, учители до сега, а продължавате да се храните с мляко. И когато бъдем все младенци, какво има опасност? Да не бъдем вече младенци, люлени и увличани от всеки вятър на лъжливо учение. По лукавството на човеците, по хитрото изкуство на измамата. Ако сме младенци в Христа и не сме обучени във вярата, много лесно можем да се литнем по най-различни фалшиви учения. И това го правим в наши дни. Появи се някой велик проповедник, тичаме по него. Тичаме и после пищиме. Дойдоха една сестра, две сестри дома у нас, брат Петре. Бехме на едно събрание, не можеш да си представиш каква радост, каква еуфория. Свещен смях. Заливаме се от смях. Да ви викам, чакайте ви, сестри. Заливате се от смях. Да не би апостолите така да са се заливали от смях. Една от тия сестри беше учителка, Славия, може да я помните. След като започна да ходи в тая църква, я пенсионираха като заболяла от шизофрения. Кой ще отговаря за тая сестра? Кой? А те защо летат там, като виждат тия глупост? И какво става с другата сестра? Излизат от тая църква, валело дъжд и почва да се смеят. И като ги натъркаля, тоя дух, който считат, че е Святия Дух, целите станали кал и вода. И тя разсъждава и каза, не може баща ми да ме бута в калта и да ме търкаля. Но преди това дойдоха двете дома у нас и казват, брат Петре, искаш ти да те пълни Святия Дух с свещен смях? Викам, добре, искам, айде помолете. Едната застана от тук, едната от друга, положиха ръце върху мене и аз усещам, от краката ми нагоре върви студ. Студ! Аз съм виждал Сатана на 2 метра от мен. Когато той застана пред мене, точно такъв студ излизаше от него. И аз казах, Сатана, в името на Исус, напусти краката ми. И те, ао, ти похоли Святия Дух. Ти похоли Святия Дух. И какво става? Какъв е този Дух? Има още нещо, което да не говоря за имена. Слушах го брат Димитър един път, каза, щом дойде някой да ме пита за Божията воля, сигурен съм, че няма да изпълни. Така ли беше? Няма да изпълни. И идват при мене сестри и казват, искам да знам Божията воля, дали да направя това или онова. Кажи. Ама имам един кандидат, казва, но той иска да преспим, за да види дали ще се пасвам. И аз си казвам, ако отидеш и преспиш с него, на другия ден ти ще струваш колко да е един прочетен вестник за него. Толкова. Ако сега отидеш и преспи, тя не ме послуша, отиде през това и той е отвърнат. Същите номера дойде друга сестра. И ме пита какво да прави. А ти казвам, какво мисли, че трябва да направиш? Ти какво трябва да направиш? Ами нема да се съглася. Харесва ми, хубаво момче, красавец, обаче нема да се ожена за него. Той обаче стана много упорит. Почна да я преследва, да я търси. Но тя задържа фронта. Единствен човек, който ме е послушал. Брат Петре, да отида ли на морето? Каква е Божията воля? И Бог казва, не отивай. Тя отиде.
знае какво стана с нея. Брат Петре, да направя еди какво си. Защо идваш да ме питаш мен? Та аз да поема отговорността, нали? Аз да кажа. Моли ми се, Господ казва, да не заминава. Заеди къде си. Той заминава. И направи ме впечатление това, което каза брат Димитър. Идва ли да те пита каква е Божията воля, тя предварително или той предварително се е нагласил да не я изпълни. И иска от тебе да му кажеш. Идват при мене един брат, много мило семейство, брат Петре, да се разведа ли с жена си, вика, и да се ожена за съседката. Ма викам, как се разведеш, бе? Ти имаш някакъв нещо, фаналия в изнение. Не, бе, много е добра, гледа си семейството, детето. Обаче тая, вика, по-ми харесва комшийката. И защо си дошъл при мене? Ми ти да кажеш, да се разведа ли? Та аз си да взема вината върху себе си. Аз си да взема вината. И спомням си това, което миналия път брат Куличев каза. Абе хора, вие не знаете ли първия псалом? Не го ли знаете какво трябва да правите? Та идвате да ме питате. Какво трябва да правите? Трябва ли да седите в събранието на пресвиматели, да стоиш на пътя на нечестивите и да съветите на... Защо трябва да... Има един първи псалом, научете го на Исус. Защо ще ми питаш? И така, нека да израстваме, да не останеме младенци, макар че апостол Петър съветва новоповярвалите, като остават всяка злоба, коварство, лицемерие, завист и клевети, като новородени младенци да лъмтят за неподправеното словесно мляко, за да могат чрез него да пораснат за спасение. А това неподправено словесно мляко е Божието Слово. Това е Евангелието. Неподправено. За него лъмтете. Това, че сме младенци във вярата, много хора се затрупаха с литература, след демократичните промени, по-рано не можеше да се пише, не даваха нищо за Бога да се говори, да се пише. Напълнихме си книгите с литература, която като почваме да я четеме, виждаме сега, че се отклонява от истината. Къщите ни се напълнихме, ние се радваме, че идват такива неща, което противоречи на Евангелието. Теорията за... Какво беше там? Торонто Блесинг. Християните трябва да бъдат богати, проспериращи, благословени като Авраам. Да бъдат богати. Така ли казва апостол Павел? Бъдете богати. Като имаме храната и облеклото, да благодариме на Бога. Да благодариме. А защо забравяме за апостол Яков? Плачете и ридайте, вие богатите. Защото златото и среброто ви раздяса и дрехите ви молчи изядат. Ние не говорим, че богатството е нещо престъпление. Обаче, защо? Защото заплатите на работниците, които пожънаха нивите ви, вика, а вие ги лишихте, викат към Господа Бога Саваот. И за да станат някои хора много богати, трябва да лишат другите от заплати. Трябва да ги лишат. И затова китайската пословица предупреждава: който получава пари, за които не се е трудил, трябва да знае, че друг някой се е трудил и не ги е получил. Не ги е получил. Когато става за големи суми. Вие знаете, че избрах един милиардер в Америка сега за президент. Нещо пак го обвиняват за някакви големи суми и че правил далавери там. И милионерите обикновено казват:
не ме питай как съм спечелил първия милион. Първия милион не ме питай. А ние сме чели разни глупости, че един българин отишъл в Америка и започнал да продава вестници и станал милионер. Това аз съм го чел, че станал милионер като продава вестници. Ще стане милионер друг път като продава вестници. Но аз това искам да припомня на тия хора, които проповядват това лъжливо учение. Че всеки християнин трябва да стане милионер. Да напишат на вратите си, да напишат на предприятията си, на бизнеса си, на колите си и Бени Хим да напише на самолета си. По-лесно ще влезне камила през иглени уши, отколкото богаташ небесното цар. Да го напише на самолета. Нали проповядва Словото Божие? Ама не, християните трябва да имаме и самолети. Ма имайте и самолети, и кораби имайте. Обаче целта ви, ако е там да трупате богатства, вече сте се отклонили от истината. Защо? Защото Исус го казва, не го казва Петър Велев. Не можете да служите на Бога и на мамона. Мамона е богатството. Не може да служите на Бога и на богатството. Или единия ще намразите, а другия ще го презрете, или към единия ще се привържите, а другия ще го намразите. Това е истината. Или ще се привържете към богатствата, или ще се привържете към Бога. Много хора са били спънати, нали, от тия богатства и са загубили вярата си. И каква полза, каква полза, едни хора искат да им ръкопляскат. Джон Уесли казва, много хора искат да станат богати, искат да бъдат прославени, искат да бъдат известни и всичко това го правят с цел хората да им ръкопляскат. Или той е употребил там, аплодират. Както и да е. А заслужава ли се, пита Джон Ослин, не Джон Ослин, Джон Уесли, заради едни ръкопляскания и аплодисменти да си загубиш вечния живот? И какво навлезна от Америка? Някой говори и цялата църква. Така ли правеха апостолите? Когато апостол Павел говори, или апостол Петър некъде, какво правеха? Хвърляха камъни по тях. Сега чух, че Бинка Йолова отишла в каварна и почнала да проповядва в каварна. И те почнали да хвърлят камъни по нея. Значи ги е докоснал. Нещо е станало да почне да хвърлят камъни. Тя е жена, нали? Ние говориме, че тя трябва да благовества жената, но не може да се бъркаме. Тя си е решила, казва, че е призвана. Не са и ръкопляскали. Ако ние се стараеме така да говорим, че да ни ръкопляскат, какво ще стане? Така ли говори Господ с Неговите откровения и видения в цялата Библия? Да ръкопляскаме. На царя да ръкопляскаме, на проповедника да ръкопляскаме, да аплодираме този и онзи. А какво казва? Понеже пророците пророкуваха лъжи, пророкуваха лъжи, съдите съдеха за подкупи, князете изказваха лоши похоти на душите си и накрая свещениците замазваха всичко с кал. Затова страната ще загине. Затова страната ще загине и беше разрушена. Ако пророците беха изобличавали греха, ако съдиите съдеха не за подкуп, а съдеха справедливо, и не правеше разлика между сираче и защищаваха сираче, вдовица или сиромах, неговата правда, ако сиромаха е виновен, нека да го съдат. Ама ако е прав,
Един ден ме срещнаха с една жена, адвокатка, нейният син имаше епилептични припадъци. Наскоро беха и изцерени две момичета от епилептични припадъци, те се научили и идват при мене и казват: идваме да се молиш за сина ми, има епилептични припадъци. Какво работите? И двамата сме адвокати. Ще молите, ще можете ли да говорите истината в съда? Истината в съда. Адвокати. Да защищавате невинните. Да защищавате невинни хора. О, тогава ние ще стигнем до просиш като яга. Викам, доколкото знам, Алеко Константинов е бил адвокат и е защищавал, точно така е постъпал в съда. Защищавал е невинните. Ама брат Петре, невинните са сиромаси бе човек. Ние до никъде не ма. Те са богати, те са виновни. Те дават пари само и само да ги оттървеме от затвора. Тия сиромаси, какво ще му вземеш от него? И викам, аз току-що чух преди малко, съди адвокати не изцерява. Така че и тя казва: еми добре, тогава не ме да се молиме за синя ми. Айде, чао! Разбирате ли, каква е тая майка? Какво е направил мамона? Оковал я е в вериги. Детето й припада, сина й припада. Какво иска Господ от тия хора? Да съдат справедливо, да отсъждат справедливо, да защищават сираче, вдовица, сиромах, когато, разбира се, е невинен. И затова трябва да внимаваме с тия ветрове на лъжливи учения, защото налитат върху България такива учени учители и аз знам какво тичате да видите. Какво ще видите? Какво искате да видите там? Като дойдат такива велики учители, да видите нещо интересно, нещо като в театъра, да видите нещо. Снощи ми се обади един брат от Варна. Викам, какво стана? Бенихим беше във Варна. Нито едно и царение. Нито едно. Какво да правим? Ами викам, по колко беха билетите? По 20. Пуснаха, вика, такива пликове и казаха, в пликовете могат да дадат дарение не по-малко от 20 евро. От 20 евро нагоре. Дарение за по 20 евро. И кое е това? Какво значи това? Мамона! Добре, ще се молим за Мария. Бог да я освободи и цари. Коя Мария? Не бой се, Мария, не бой се, имай мир. Спокойно. Това е Вера. Вера. А, Вера. А Мария коя? Мария сестра ми. А, сестра. Добре, аз мисля, че за нея се молим. Добре, и така, брата и сестри, да привършим, твърдата храна е за съвършените, които благодарение на навика имат чувства, обучени да различават добро и зло. Имат чувства, благодарение на навика. На навика. А как се е, какъв е този навик? Ами когато вкусваме и виждаме, че Бог е благ.
какъв навик придобихме ние на времето преди 40-50 години с брат Цецо, покойник. Абе, тука в Марка пише, а повярваните ще полагат ръце на болни и болните ще оздравяват. Ние с тебе от повярвалите ли сме? Ами от повярвалите сме. Ами хайде да опитаме на някои болни да положиме ръце, да видим какво, дали това слово работи. Отидохме в дома на Мария Вирчева, там беше сина и Янко, две жени, които беха дошли от Монтана, ако не се лъжа, едната с болна жръцка, другата не знам какво беше болна. И ги попитахме, искате ли да се помолиме за вас? Искаме. Тогава и Янко каза, помолете се и за мене. И една сестричка, така Милена, седеше там и каза, моля ви се, ако искате, помолете се и за мене. Страдам от безсъни. Сестра Минка. Това са първите хора, върху които положихме ръце да се молиме. Всички до един беха изцерени. Сестра Минка 14 години не е мигнала. Не е мигнала, не е спала. Аз си мисля, че не си доспива жената. И като ме срещна после, радва се. Радва се, видеме след много години и казва, брат Петре, помниш ли? О, как да не те помоля, сестра Минка, помниш ли, когато се молихме за... Не бе, не за това те питам бе. Помниш ли ме в молитва? Молиш ли се за мене? О, викам, забравил съм да се. Толкова хора минават, молиме се. Не съм те забравил. Всека вечер те споменават молитва. Работи словото. Работи. Тогава сънувах сън. Иди. Село Герман. Там има една жена болна от рак, помажи я, за да я изцеля. Отивам в Герман, помазаха, първото ми помазание, помазаха. И жената се надигна, тя не можеше да стане от леглото, надигна се, оздравя, разсейки по всички вътрешни органи, всичко изчезна. Обаче срещу мен се надигна вой. От църквите. Нямаш право да помазваш. Нямаш право. Кой си ти, бе? Къв си ти, бе? Имам право. Кой ти даде? Бог. Какъв Бог, бе? Бог ми даде право. Извикаха ме в Държавна сигурност, майор Николов. Ядосан казва, бе, ти какъв си, бе? Ти да не си, вика владика, бе. Кой ти даде право да ми росваш на тебе, бе? Веднага е докладвано от Държавна сигурност, че съм помазал един човек и той е оздравял. Но един брат Кирил Йотов ме срещна и казва, абе, говори си за тебе, че си помазал някой човек, той е оздравял и всички са против. Ти нямаш право, кой те е ръкоположил, кой те е помазал. Кой? Брат Петре, на колко години си? Викам, току-що навърших 50, значи било преди 32 години. Когато са навършили в първата църква, хората, които са имали директно ръководство на Святия Дух, са били обявявани за старейшини на 50 години. И така, без да си избран от народа, Бог те е направил старейшина, ти можеш да отидеш и да помазваш. Помазвай, вика, не ги слушай. И така, работи ли? Ма работи. Словото работи. Как ще научиме, че работи словото и как ще израснеме такава? Ами като го опитаме. Като го опитаме. Да видиме, работи ли? Имаш проблем, молиш се, Господи, моля ти се, ето проблема ми. Постиш, молиш се, викаш, Господи, какво да направя? Обаче, какво трябва да правиш? Казва апостол Йоан. За да бъдеме, миналата глава ли, говорихме, да имаме дързост пред Бога. Как ще имаме дързост пред Бога? Като пазиме себе си от грях.
тогава ще имаме дързост пред Бога. И тогава Господ ще ни чуе, като се пазиме от всякакъв вид грех. Попитаха ме за една сестра, защо напуснала работа. И аз казвам, ами защото е работила в една там верига за хранителни продукти и са ги карали да сменят срока на годност. И тя ми е казала специално за кремиршите. Те почват да лепнат кремир и пише минало им е срока. Събират ги, измият ги в топла вода, оп, лепнат им други срокове. И тя каза, аз не мога, аз съм християнка. Щом не можеш, айде, отивай си. Николай го караха, мога ли да го кажа там за щипка ли? Почва да работи на скара неква там и му казва шефа там и началник. Ще щипваш по-малко от кебапчето и от 2-3 кебапче правиш още едно. Но той казва, чакай бе, аз съм християн и как да щипвам? Ами това е положението. Ето идват ти изкушения в живота ни и ние трябва да се пазиме. Ама ще загубиме, може и работата си да загубиме. Може. Обаче не трябва да се съгласяваме на греха. И тогава ще викнеме и Господ ще каже, ето ме. Ето ме. И да не се връщаме към Исаия, там казва, нали, пророк Исаия, ако прегледаш сиромаха, странника, и не се криеш от единокръвния си, и не се криеш от роднината си, и изпълняваш това, което Господ заповядва, тогава ще речеш Господи и аз ще кажа, ето ме. Ето ме. Какво трябва да правим? Ми да се пазиме от греха. Чули ли сте от тия великите проповедници, които ги чуваме, нещо да говорят за грях? Те за грях не говорят. Те само за обещания. Има 33 000 обещания в Библията. Има. Истина е. Но за всяко от тия 33 000 обещания има условия. Има условия, за да го получиш. Не се раздават така. Брат Стоян Тинчев беше казал на времето, братя, бялата дреха не се раздава така. Не се раздава така. Тя се придобива. Как? Ами с праведни дела. Какво представлява белия висон на църквата? Праведните дела на светиите. Праведните дела на светиите. Те не ни спасяват, но това е праведните дела. Не може нечестиви дела. Вършиш нечестие, вършиш нечестиви дела и отиваш и викаш, Господи, моля ти се направи това и онова. Покай се. Покай се. Говорят ли тия модерни евангелизатори, които идват разни ветрове на учения, говорят ли за покай се? Как започна проповедта си Йоан Кръстител? Покайте се. Как започна Исус проповедта си? Покайте се. Как започна апостол Петър на Петдесетница? Покайте се. Какво значи покайте се? Променете се. Променете се, бе хора. До вчера си крал, от днеска няма да крадеш. До вчера си лъгал, от днеска натам няма да лъжиш. И моли се, ако имаш определен порок, примерно крадеш или лъжиш или нещо друго, или развратничеш и така нататък, моли се Бог ще те освободи. Той ще те освободи, защото Той иска да ни освободи. Молете се за тия неща да бъдем свободни. И когато човек е свободен, той е свободен и има дързост да говори с Бога като свой син, като негов син и като баща. И затова не се очудвайте, когато некои или аз някой път се моля, Отче, святи и праведни и цели това човек. Татко небесен, ми татко ми е, да, и цели това човек. Ти на къв се правиш да не си син Божий? Да, син Божий. Това е истина. Син Божий съм. Аз имам тая увереност, че
Господ е моя баща. И затова се моля с пълната увереност, когато кажа молитвата Отче наш, че говоря на Него, на моя баща и на вашия баща. И когато извикам Спасителю, знам, че Той е моя Спасител. Той е моя Спасител. И така нека да заякваме в тия неща. Разбира се, това не означава, че трябва да спреме да се храним с словесното мляко с Библията, трябва да я четеме, но трябва да напредваме и това, което четеме, вече да го вършиме. Защото иначе ще си останеме младенци в Христа. Младенци, знаете ли какво? Деца, мъники в Христа. Само че аз имам откровение, че тия мънички християни, некои християни, които са били велики проповедници и нищо не са изпълнили, в небето са като чуджета. Те много знаят, много знаят, но нищо не са изпълнили, както казва Айнщайн, нещо беше казал там, че старайте се това, което знаете, да го прилагате на практика. Не го ли прилагате на практика, вие оставате едни книжници и книжници и теоретици. Какво каза Господ в 5 глава от Матея? Ако някой изпълни една от най-малките мои заповеди и така научи човеците, какъв ще се нарече в небето? Велик. Една, велик. Ако някой наруши една от тия малки мои заповеди, и така научи човеците, малък ще се нарече в небесното царство. Ето ги малките, ето ги децата, защото те говорят, четат и нищо не изпълняват. Нищо не изпълняват. Какъв е този домостроител, който говори, е ни слуша или чете и нищо не изпълнява? Домостроител, който построи къщата си на пясък. Духнаха ветровете, заваляха дъждовете, напреха на тая къща и тя се срина. Защо? Защото беше построена на пясък. И какво прави оня, който чете Словото Божие, проповядва или слуша, и това, което слуша, и това, което го говори, го изпълнява? Разумен домостроител. Построй къщата си на канара. Духнаха ветровете, дойдоха дъждовете, на бурята, напря на тая къща, но тя устоя. Защо? Защото беше основана на това Божие Слово, на думите на Господ Исус Христос и беше изпълнявано това Слово Божие. Затова, нали, нека се заемем не само да го четеме, не само да слушаме, защото станахте, казва апостол Павел, трудни на слушане. Защо станахме трудни? И защото сме какви? Опиши тук. Немарливи. Немарливи. Седиме тук и си слушаме. Бех на една конференция в НДК-то. До мене седеха двама директори на училища. Отговореше един американец и ни беха дали такива слушалки, ни превеждат, нали? Това, което говори американеца. Един ме бута, други директор вика: абе, чуваш ли го това американец, какво говори? Не, бе, не го чувам, бе. А аз съм си познал, вика, Христо Ботев и слушам музика. Той е на конференция и е дошъл да слуша американеца и си слуша Христо Ботев. Ама да не би ние да вършиме, слушате ме, слушаме брат Димитър тук и си мислиме там за манчата или си мислиме за какво трябва да правим утре или каква дреха да облечеме или каква кола да си купиме или нещо друго. Какво става тогава? Какви сме слушатели?
немарливи. Немарливи слушатели. И Господ да ни пази и мен, и вас. Нали, като говоря това за вас и за мен се отнася. Некой път и аз се отплескам. Слушвали ви се, като четете Библията и по някое време, айде, ума ви отива на друго место. Вие четете Библията, ума ви некъде, или в църквата, или с някой сте се спречкали, или той ви каза така, па аз трябваше му каза инак. И защо направих така, или инак, какво става? Немарливи читатели. Немарливи читатели. Какво да правим тогава? Връщаме се обратно. Да видиме, защото искам да ви кажа и с мен се случва. И като се върна, виждам, че дявол ме отклонил, защото точно това слово е много важно за мене. И той ме отклонява, еди кой си, кой ми казал, еди кой си било да мисля там. Връщам се обратно. Пламен, тука ли? Пламен ми каза един път, пет пъти повторих Отче наш. Ама и с мене се случва. Моля се, Отче наш, стигам до средата и айде, мисълта ми заминава за некъде. Връщам се отново. Ще го кажа бавно, с ударение. Така, или пък нещо друго. Се молиш и се разсейваш. Какво става с такава молитва? Пясък. Пясъчна молитва е. Тя не има основа. Такава пясъчна молитва, с устата не се говорим, сърцето ни е некъде надалече, естествено е, че няма да бъде чута такава молитва. И така, брати и сестри, нека бъдем внимателни към това, което ни казва апостола, да не бъдем немарливи слушатели, говорители, изпълнители на Божието Слово. Та, като викнеме към Него, да може да получаваме отговор. И още нещо се изпомням за това словесно мляко. Апостол Павел пише до Римляните, 3 глава. Кои хора са младенци в Христа необучени? Кои? Помните ли? Какво пише в 3 глава до Римляни? Не мога да ви говоря като на духовни, а като на младенци във вярата, защото ако казвате един е Павлов, он е Кифов, он е Аполосов, не сте ли плътски? И пак казва апостол Павел, никой да не се хвали с човеци. На времето са се хвали. О, аз познавам апостол Павел. О, аз познавам. А днеска хвалиме ли се с човеци? Всяка църква си е издигнала някой такъв евангелизатор и го цитира само него. Има църкви, които сега Джон Уесли, Спържан, една църква, аз съм слушал нея като отида и само за Спържан говоря. Абе добре, Спържан, нали, евангелизатор. И като свърши и проповедник, казвам, добре бе брат, Спържан, така, така, ама. Аз нищо не казах какво е казал Исус. Нали Спържан е казал, добре. Ама Исус какво каза бе брат? Други предлагат друг некви. Бранхам или Озбор. И само това се говореше на него. Бранхам, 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 после го отвърлиха. Бранхам, отвърлиха го, почнаха да плюват против него, да говорят против него, че той бил казал, искате ли да ви покажа едно чудо, сега ще кажа на тази кружка да светне и тя светнала. И с това ли се е занимавал Бранхам? От едната сама хвалиха, го хвалиха, после почнаха да го хулят. Почнаха да го хулят. Защо? Ами защото се хвала с човеци. Апостол Павел казва, не се хвалете с човеци. Нито с мене се хвалете, нито какво става сега. Не ми се сърдете, ама ми се обажда се. Брат Петре, знаеш ли, че в четвъртък брат Илия Миланов е на Вачо Киро? Знаеш ли? Знам бе, брат.
Айде след малко друг се обажда. Знам бе, брат, ако трябва ще отида да го чуя. Какво да кажа за Илия Миланов? Моли се човека, наистина аз съм усещал много пъти, когато се моли, има помазание. Има помазание, но не се хвали с него. Той може ли да направи от себе си некои царе? Не може да го направи. Ако се покаеш, ако отидеш там с вяра и си оправя живота си, може да те изцели Бог без да ходиш при Петър Велев или при Илия Миланов. Некой се е говорил на брат Димитър и казал, бе, ходих при брат Илия Миланов, нищо. Ходих при Пламен Петров, нищо. Ходих и при това Петър Велев и нищо. Нищо. Нищо не става. И брат Димитър го попитал, а при Исус ходи ли? Трябваше да отидеш при Исус първо, па тогава да ходиш при Той Он. Тогава да ходиш. Добре, брати и сестри, почитайте, уважайте първосвещениците, владиците, пастирите, но не забравяйте нашия велик първосвещеник Господ Исус Христос, който 24 часа в денонощието ходатайства за нас. Ходатайства за нас. И се стремете вече да пораснеме във вярата, да не се разправяме с клюки, с разправи и с осъждения на той и на оне, защото това ни отдалечава, това ни какво става, с каквато мерка мериме, с такава ще ни се отмери. Такава ще ни се отмери. И като съдиме, попадаме под осъждение. Ама ние заради църквата, ама ние заради. Ма нема, гледай себе си, оправи живота си и когато аз оправя моят живот и когато ви оправите вашия живот, всичко ще бъде вред. А не когато аз оправям сестра Розалия, тя ме критикува и ме оправя или аз я отдувам, тя ме отдува и как ще оправите? А това е, обаждат ми се по телефона, сестри от провинцията, брат Петре, на домашна група, като се събереме, вече не искам да ходя. Защо бе, сестро? Ами почваме най-напред, като се събереме с политиката. Кой е президента, кой за кого ще гласува, какво ще прави? Той е такъв, па тая не мога да я гледам, па оная не мога да я гледам. И после минаваме към пастирите. Това пастир е такъв, он е агент на държавна сигурност, он е бил не знам какъв. И след това казваме, айде да се молиме и вика, нема никаква благодат. Ами няма. И няма да има. Когато се съберете, какво трябва да правите? Ето това слово трябва да го отворите и да почнете веднага да четете една-две глави по него и да говорите по него и да разсъждавате по него. Но така беше едно време по тия домашни групи. След това и на моя рожден имен ден, като се събереме, не се чете слово. Почваме, той е оня, всеки казва нещо, което не е библейско, не е както трябва. А аз си спомням на тия и в моя дом, вие сте идвали сигурно, се събирахме 2-30 души, отваря се стол, чете се, влизаш вътре, мирно, тихо, молиме се. Така беше дома на брат Борис Игнатов. Влизаш отвънка, събуваш се, коленичиш, молиш се и мълчиш. Извадаш столото и се чете. И тогава имаше и помазание и благословение. Сега занимаваме се с политики, занимаваме се с света. Света влезна в църквите. Това е истината. Света влезна. И казвам го и го повтарам. Много църкви вече се превърнаха в музикални театри, естрадни театри, такива сатирични театри. Казвам го, защото не са мои думи. Влизам в една църква, залива се църквата със смях, свещен смях. И влиза един мъж, нали, грамаден, аз мисля, че е ангел. Аз съм до вратата и той ме пита. Това църква ли е? Аз казвам, да, това е евангелска църква. Повече прилича на сатиричен театър. И си излезна. И си излезна. Това ли трябва да се заливаме от смях? Верно е. Може и с чувство на
хумор да се говори някой път, нали, но трябва да внимаваме какво става, света влиза. Сега ще се молиме за вера, Бог да я освободи и да я изцели. Има хубаво име. Вера. Да се молим за Мария, защото лукавия усилва атаките си. Знам, че победата ще е голяма чрез нашия Бог. Амин. Ще се молим и за Мария. Това някакво стихотворение има тук. Стани, чадо, що си тъй отчаяна, стани да ти кажа аз сега, който иска мене да служи, как той трябва да стои. Бързай, чадо, времето минава, а Сатана празен не стои. Днес и утре, като лъв прикая, всички искат да ви събере. Да ви води в неговото царство, гдето няма никакъв покой. Аз ви искам мене да служите, да не паднете нему на дела. Иде време с него да ви дела, за да свърши с него битката. Хайде, чадо, хайде, съберете се, хайде, чадо, да вървим напред. Защото много късно вече става и не бива тъй да се стои. Аз ви искам будни да стоите и да няма никакъв разврат. Който иска сметка да си прави, да не падне в лявата страна. Бързай, чадо, сега е момента, за да стигнеш горе върха. Люби, люби, днеска е момента, люби, люби и мене кажи. Който иска сло да ти направи, ти предай го в моите ръце. Аз ти казвам мене да служиш, да не паднеш отново в греха. Кой пожали майка и баща, кой пожали живот и имот, иде време аз да го оставя, защото не е за мен достоен. Всичко беше хубаво без последния куплет. Значи да не жалим баща си, да не жалим майка си, да не участваме в живота. Не е така. Който предпочне баща си или майка си пред мене, разберете го това. Превода не е правилен, не знам къде говорихме по това. Който не намрази баща си и майка си, не е достоен. Така ли ни учи Господ? Нали ни учи? Какво казва първата заповед с обещание? Почитай баща си и майка си, да ти е добре и да живееш дълго на земята. И това не мога да кажа, че от Святия Дух. Който пожали майка си, който пожали баща си, не е достоен за мен. Ето ти баща си и майка си, ако не жалиш, мене ли ще ми жали? Щом баща си не мога да пожали? Щом майка ти е болна и не щеш да я пожали? Та сиромаха ли ще пожали? Съжалявам се, другото е чудесно, но последния стих, осмия, трябва да го преработиш. Кой го е дал, да дойде да си го вземе. Да жалиме другите, не да жалиме. Аз извинявайте, че ви занимавам с това, но Господ ми даде един сън. Нощеска, имам един котарак Ришко и го сънувам, че той скочи в един басейн и върху него се фърлиха 4-5 кучета и го разкъсаха на пачета и го изядат. И аз, нали, животинче, ама ми стана много жал за него. И един мъж стои до мене и казва, абе това не е твоя Ришко. Едно куче се хвърли, не го разкъсаха. Това Ришко е жив. Събуждам се и той в краката ми. Вика, не, Господи, какво ми дава Господ с това? Аз ми е жал за едно коте, а Господ не му ли е жал за баща ти, за майка ти, не му ли е жал? Той не му ли е жал за тия болни, страдащи хора, за Николай, за нейната Криси? Не му ли е жал на Господ? Жал му е! Жал му е!
Така че внимавайте какво проповядвате, какво пишете, защото с това не знаете какво, докъде отивам. Ама това е страшното, защото се говори аз, Чадо. А? И аз, Чадо, казва, ако жалиш баща си и майка си, не си достоен за мен. От името на Бога. Друго, ако ти кажеш, брати и сестри, нали, това да правим, така да следваме, какво е това? Какво е това от името на Бога? И после каже, оле, какво стана с мене? Ами... Брати и сестри, моля ви да ни помогнете в молитва за сина ми на 16 години. Спешно се нуждае от милостта и помощта на Бога. Изпада в моменти на отчаяние. Споделя, че сам не може да се справи. Пречи му шума. Притеснява се. Вярваме, че за Бога няма нищо невъзможно да го изцери. Духовно, от много малък Господ два пъти го спасява, му спасява живота. Явно има нещо, го преследва. Който е дал тая бележка, трябва да направи мирен договор с небето, да се отрече от наследствено обременено, детето нещо го преследва. От едно на друго на трето. Ама сина ви, трябва да му кажете името, да се молим за него. 16 годишен е. И ако е възможно да го видиме, да се посети, или пък да дойде тук да се молим. Иначе ще се молим и за него. Николай сега. Николай. Добре. Много николаевци се молиме ние. Николай на Марта, Николай, другия Николай, още един Николай има и той е Николай. Благодаря на живия Бог, съдията на Вселената, че спечелих дело в съда, слава на Бога, на святото му име. Благодаря му за всичко, което прави в живота ми и в живота на детето ми. Благословен да е Господ, нашия Спасител, който е благ, милостив и любящ баща. Искам със цялото сърце тук, на земята и във вечността, да бъда с него. Амин! Брати и сестри, да се помолим за вяра, Димитър и Божий дар. Бог да ги освободи от цигарите и да вървят по Божия път, защото Исус е път, истината и живота, ваша сестра. Да се молиме Бог да ги привлече към себе си, но те трябва да искат да се освободят от цигарите. Господ не се натрапва. Това е чародейство, разберете. Бог е дал свободна воля на хората. Те трябва да поискат, да кажат, искам да бъда освободен от цигари. И тогава Господ действа. Иначе лукавия ще ни обвинава и ще каже, вие сте нахални, вие сте терористи, вие насилвате хората. Как ще ги? Те искат да пушат, а вие искате да бъдат освободени. Те имат свободна воля. Затова те трябва да поискат да бъдат освободени. Брати и сестри, нека се помолиме за Георги, Бог да утвърди във вярата и да го освободи от болките в главата, ваша сестра. Амин. Се молиме за Георги. Един ден един брат Димитър, живееше до Пирогов, се обади да се молиме Господ да го освободи от алкохола. Той работеше в телевизията, много свесен човек беше, но алкохолик. Аз съм чувал и други казват, абе ти алкохолици са много добри майстори, много добри специалисти, некои път са много добри, обаче са вързани от алкохол. Поседихме го със спокойния брат Христо, другия Петров. Молихме си за него и той ми се обажда на другия ден. Брат Петре, чудо стана, какво бе брат Димитре? Абе Исус бе, Исус дойде в дома ми. Дойде и аз вика, станах, хрипнах от леглото и казвам, Господи, коленичих пред него. Исус ми говори и казва, Димитре, обичаш ли ме? Много те обичам, Господи Исусе. Ако ме обичаш,
там в хладилника имаш 1 килограм уиски, иди го изнеси, удари бутилката и я счупи. Не мога, Господи. Не мога. 1 килограм уиски. И ми се обажда. А, и попитал. Господи, може ли брат Петър Велев да дойде да счупи, вика, бутилката? И Исус казал, може. И ме вика, аз отидах с брат Христо. Вземах бутилката с уиските, той гледа горгия така, ама верно ли че е чупи? Ама верно бе. Удариха там в това контейнера и я фърлих. И брат Димитър освободен. Разбирате ли какво става? Трябва да се откъсне. Не може. Молиме се, Господи, изцели този човек да не пуши от цигари. Дома има една голем кашон с цигари. Нема да става. Трябва да изсвърлиш цигари. Господ да те види. Да ги изсвърлиш, да ги намразиш, да намразиш алкохола. И тогава ще те развърлиш, ще те освободи. Брате и сестри, Исус умря за Тодор. Нека се помолим Бог да му даде дух на покаяние, да го спаси и цари от болестта. Амин. Мили брате и сестри, да се молиме за рода на сестра Неджибе. Идваха тук турците, Бог да ги благослови. Некои от тях беха, мъжете беха вързани от дух на хазар. Работят и отидат там. Айде на винго. И парите им отидат на ветър. Също той може да ме подгонат от държавната лотария, но един брат ми разказа, че неговия син е вързан от този дух и е намерил някакъв, който работи в държавната лотария, която се рекламира всеки ден по телевизия. И той му казал, взимаме един кашон, в който нема нито една печалба. Занасяме го в някое село, продадат кашона, обаче остане. И ние носим втори кашон. Обаче там в пощ така, абе, никой не спечели и хората сега не искат повече да купуват. Казвам на шефа и той вика, сложи там 10 печалби в този кашон. Вие разбирате ли какво прави? Сложи 10 печалби, та да ги зарибиме отново. Да ги зариби. Пърнат си парите, какво трябва да направиме с Неджибе? Да се молиме за тия нейни внуци. Те беха такива и спреха да идват тук и снахата, само едно момиче и за тук една от време на време. Господ да ги вразуми да се върнат при Него и за всички наши синове и дъщери, които не посещават църквата. Господи, моли, помилвай ги заради името си. Благодаря ти, че ги връщаш. Амин. Сега, виновни са и родителите. От малки трябва да ги водите на църква. От мънички да свикнат с църква. А не когато стане, чухте ли оня, под брат Димитър разказваше за един пример в Хисара ли, там един. Абе, кръсти го! А, нека той трябва да се спаси и тогава да се кръсти. И мина, вика години и го пина, какво стана, кръсти ли сината? Име той сега не иска да се кръсти. Защо не иска да се кръсти? Защото не му е интересно. Водете ги, още от мънички. Защо не ги водехте при комунизъм? Ами, защото може, ето, нали, аз съм свидетел на такива случаи. Една баба Тодорка, покойна, нейния зет беше професор и казал, майко, моля ти се, имам две дъщери студенти. Не дейте да ходите на църква сега с жена ми, защото ще ги изгонят от университета. А тя му казала, сине, аз имам две дъщери, нямам син. Ти си ми зет, обаче съм те приела като син. Но Господ казва, който предпочете зет си пред мене, не е достоен за мене. Съжалявам, отивам на църква. И двете му дъщери завършиха висше образование, сега са доценти ли са, какви са, некви.
Защо? Защото ги беше страх хората. Ама вече 26 години в демокрация, какво ви е страх сега? Да заведете децата на църква или да ги поканите. Ами канете ги, водете ги от малките, да си свикнат църквата, да познават писанията, да им е сладко словото. Да се молим за Емил Бог да го освободи от дух на жестокост и грубост, да защити Бог съпругата му, сестра в Господа. Амин. Милост Господи, за Той е мил, Ти си мощен да го промениш. Да се помолим за Златка, има бучка на гърдата, предстои операция в понеделник. Да се молим Бог да извърши тази операция. Амин. Писа го в... Обадиха ми се от Варна, а е ти, вика, си имал дъщеря. Викам, не имам дъщеря, бе. Кой ви каза, че имам дъщеря? Ами там си свидетелство за една твоя дъщеря. Викам, не е моя, бе, на сестра ми е. Това е дъщерята на сестра ми. Имаше бучка на гърдата, колкото яйце. Вземаха биопсия. Професор Киров заяви, това образование не може да бъде махнато по никакъв начин, освен по оперативен път. С какво ще ме лекувате? С химиотерапия и лъчетерапия. Отказвам се от химиотерапията и лъчетерапия. Не можеш да се откажеш. Защо? Защото ако умреш, баща ти ще наде под съд, че не сме те лекували. Отказвам се, подписвам ви се тук, че се отказвам. Отидах при нея и тя, аз съм и Войчо, и тя се изповяда пред мен кой е грешил. Това, Войчо, това съм правил. Помолихме се и тя каза, стана. Какво стана? Изцеление. Усетим. Обаче бучка да си стоите. Минава, може би, цел месец. Един ден тя извикала, майко, сестра ми каза, подкосиха ми се краката. Тичам при нея, Руми, какво? Бучката я няма. Няма я. Идват от раковата болница при сестра ми, вашата дъщеря е била болна от рак, да. А къде е тя? В чужбина е, работа. Къде са документите? Ами документите са в кофата за боклок, хвърли ги там. За кво ми са документите? Ма тя е регистрирана. Ма кво като е регистрирана? Така че, вярвайте, за Бога всичко е вярно. Това е моя племеница на сестра ми дъщеря. И аз съм свидетел на това и церение. И това е истината, която ви казвам. Вярвайте, за Бога една бучка или една... Некой тук ще се молиме за сина на сестра Здравка. И язви. Колко язви са открили? 4. Заведаха ме в тая болница, транспортната болница. Там имаше една жена, на която и предстоеше да ги правят операции от язва. Обаче лекарите казали, че е възможно това да е рак. Тия язви да са рак. Не се плаши. И дъщеря ѝ беше лекарка. И отделиха отделна стая, отидахме, събрахме се, направихме отричане, молихме се. Обаче дъщеря ѝ настоява да се оперира. Майка ѝ казва, бе, немам болки, всичко изчезна, бе, защо да ме оперира сега? Не, трябва да оперира. Режат я и лекарите се чудят. На мястото на язвите и на образованията прах от изгорело месо. Прах. Ама въпреки това я срезах. Кой го направи? Аз ли? Имам ли някакви такива сили, нали, космически да изгора образованията? Нямам, бе, Господ изцелява, бе. Господ изцелява, когато повярваме и му се доверим. Сега ще се молим за Яни от Бургас. Панчо видя дънки. Едни дънки вижда Панчо, но той сега е заспал. Милия, Бог да го бъде. Ти каза,
Или дай ти вижда вас. Аз. Ти ли беше? Да. Обаче вътре нещо не виждам. Е така, дънки. Да, да. Ма на тия дънки има или такива петолъчки, или има череп и кост. Има нещо. Аз ще се обадим на... Но те са сега в Дупница, защото баща му ще му правят операция нещо на очите, ако не се лъжа. И не са в Бургас. Аз ви казах, че майка му обеща, за съжаление не е знаела този шифъра на Леонардо, шестото клеймо. Викам, не дейте бе, как може бе християни, не ги внасяйте в домовете си това бе. Не го внасяй от любопитство, какво ще прочетеш там? Клевети против нашия Господ. Очистете домовете си. Да се молиме за Йосиф от Балчик, казали само, че има, аз не мога да я кажа тази дума, Лайтхайнер ли се казва там? Алт. Помират му такива мозъчни клетки. Обаче те са паникьосали много. И аз им казвам, когато беше изцелена Здравка Петрова от пълна парализация, тя беше напълно парализирана, ме повика нейната лекуваща лекар, доктор Кръстева, аз отидах от тях, живееха там някъде към гарата. И тя казва, при това заболяване, пълна парализация, има цялата нервна система е мъртва и много мозъчни клетки са мъртви. Според медицината, нервната система и мозъчните клетки не регенерират, не се възстановяват. И тия болести са нелечими. Как регенерираха клетките на сестра Здравка, на Здравка Петров. Викам, докторе, вярвате ли Бога? Да. Имате ли Библия? Да. Ято да видим там. Има една глава в Йоанна за един Лазар. Да прочетеме за Лазар. От 4 дни е в гроба. Какво става с мозъчните клетки? Какво става? Мъртви ли? Ами мъртви са. Ама Исус каза, Лазаре, излез вън. И клетките оживях. Така е казал Господ и на Здравка Петрова. Пратила е ангела си, доколкото разбирам, защото ние една молитвичка направихме, една молитва за прошка на греховете, да се отрече от наследствена обремененост. Помолихме се и аз не вервах, че тя ще бъде изцелена. И ги извика в другата стая и викам, вижте какво си, а? Майка ми на колко години? 72. О, на 72 тя си е поживела. Сега аз съм на 82, още не съм си поживел. Но кога става за друг? О, 72. Сега викам, явно е, че майка ми си отива. И искам да ги подготвя. Викам, нема да се предавате на много голяма скърб, защото скърбта разрушава сърцето. Това е пътя на човека. Отива си жената. Толкова ми е била вяра. Обаче те двете извикаха срещу мене. Не, не, не! Какво не бе? Не искаме да умира, искаме го Бог да изцери. Ами викам да бъде според желанието. И си заминах. И се връщам от село и ги срещам. Двете те тичат срещу мене, усмихнат и радват се. Викам, какво се смеете бе? Майка ми умира. А, няма да умира. Тръгвай с нас, отиваме да я видиш. Отиваме, ние звъна, аз на телефона, на вратата. Вратата се отваря и тя стои жива и здрава на вратата. А при това имате преди, че беше паднала от кревата и си чупила с обертената кост. И лекарите казаха, бе тя си отива, най-много след 2-3 дни си заминава. Лицето е маскообразен вид, това е сигурен бели, че си отива. Какво ще мъчиме сега да и правим крака? И крака се оправя и оздравя. Но една от дъщерите през нощта сънува, че идва една ръка, бяла ръка, ръка с бяла риза, само ръка. И казва така по ременете и по гърба и по главата на майка им. Прави е така, оп, оп, рисува един кръст и това е. За него толкова.
и всички клетки, мозъчни и нерви възкръсват. Така че и на Йосиф клетките ще възкръснат, само трябва да вярват неговите деца, там и съпругата му. Да се молим за слаби, за очите и за жена му Руми и за работа, защото е без работа. Брат Слави е бил болен от левкемия и Бог го е изцелил. И той е втория, според той казва, че е втория, ама не е втория, защото аз познавам пък друг на Ала баща й, брат Илия Бонев, беше болен от левкемия или, как е казал там, злокачествена анемия. Всички хора там в стаята си отидах. Той, Панчо го познава, негов приятел беше в същата стая. И той беше казал, нали, да се молим за него за изцеление, той казал, ако Бог е решил да ме приеме, аз съм готов. Той е готов, ама имаше детенце, жена има, така реши и си отиде. Искам това да ви го кажа, защото той е адвентист. Баща му е адвентист, целият му дом е адвентист. Водини в едно село с брат Димитър, помниш ли, в Бусманци. Те са адвентисти. Там некой беше починал за погребение. Обаче, жълт беше като лимон. Лицето му беше жълто, беше излезнал от болницата, молихме се за него и той отива в храм паметника Александър Невски. Казвам го това на евангелист, защото вика, това е идолско капище. И коленичи там в един от страничните олтари. И почва да се моли. И казва, той ми казва, страхотна тежест чувствам върху себе си. И тая тежест почна да изчезва, да изчезва, да изчезва, да изчезва. И си тръгнах. Обаче като слизах по стълбите, усетих пак, че се връща тая тежест. Върнах се още един път. Молих се втори път. И всичко изчезна. Правят ми изследване, кръвта ми се подобрява, всичко се нормализира. Доктор идва и казва, какво направи бе човек бе? Тая болест е неизлечима бе. Виж колко народ умре тук в болницата. Какво направи бе? Молих се на Бога и Бог ме изцери. И доктора каза, еми тогава да се молим и ние бе. Еми почвайте, докторите, молете се тук в болницата, Бог да ги изцерява. Така че, сестро, ти ме чуваш от Балчик, нема страшно, че има мъртви клетки или има мозъчни клетки или нерви или така нататък. За Бога всичко е възможно. Той казва, Отец ми възкресява мъртви и Сина възкресява когото иска. Аз вярвам, че вие сте едно чудесно семейство в Балчик, чудесно. Когато се молих за дъщеря ти, за сина ти, за тебе, за целия дом, усещах големо помазание в този дом. Но те ни приеха, приеха ни като Божии пратеници. А не ни приемат там да ни критикуват и да кажат, бе, вие там много знаете на болина. Като го кажат това, край са си изцеленият. Приеха ни като Божии пратеници хората. Не съм много, не знаят много, малко знаят. И сега Бог е допуснал това изпитание. Това изпитание е за да се обединят и да вкусят, че Господ е благ. Да викнат към Бога и Господ е мощен и силен. Но ние пък ще се молим заедно с тях. Така. Молиме се за Слави, за Сандра, за Мариан от Ахелой, казах ви вече, обадиха се от Ахелой. Повтарям го този случай, от 10 години е парализиран, да не сгреша, 10 ли, 9 ли, както си е лежал, сутринта се опитва да стане и не може да стане. Той е грамаден мъж, едър, може би е над 100 кг висок и не може да мръдне. Лекуват го по чужбина. Москва два пъти са го карали да го лекуват.
лятото, ми се обади по телефона, може ли да дойдете да се помолите за мен, и ние отидахме с Димчо, помолихме се за него, той е парализиран, само ръцете му тук се движеше и такова помазание усетихме, че го разтърси това помазание, той се развика, казва, Господ му посети, слава на Бога, и на другия ден, или не знам точно на кой ден, но се обадиха веднага там, че вече, както се е лежал, се е завъртял и е седнал на леглото, което не можеш. Аз съм го казвал, това за тия, които не са го чули. Тогава жена му казала, ти това си го можел, ама не се е правил, че не можеш, аз да те обръщам. А той е над 100 кила. Посетихме го отново в Ахилой. Бог да е с вас, с всички. И с вас. Слава на Бога. Господ са. И той се понадигна още повече и сега се обадиха. Но ние се молихме тук, че от залежаването са появили рани на ведрата там. Да се молиме да увехнат тия рани. И като се молихме да увехнат тия рани, и Мариан е започнал да се обръща в леглото наляво, надясно, по гръб, по корем, и раните са завехнали. Сега остава за колената, пръстите му са се размърдали, да оправят и колената Господ и да се изправи. Аз вярвам, че Мариан ще бъде Божий свидетел. Това, което ми каза на мене, казва, няма грях, който да не съм го вършил, освен да убийство, но никъде на банкети, с много пари, с жени, с какво ли не, какви работи не сме вършили, никъде не се чувствах комфортно. Никъде! И по чужбина, и по Москва, и къде ли не съм ходил по чужбина, на такива места, където са за развлечения, никъде не съм се чувствал комфортно. Сега съм парализиран и като се моля на Бога, се чувствам комфортно. Разбирате ли? Ама той го е осъзнал. А много християни, които са родени в християнски семейства, си мислят, че като отидат там на еди кой си банкет, или като идат там и спечелят много пари, или направят еди кво си, или еди коя си мадама, нали, я победат или нещо я съвлазнат, че имат голямо щастие и голяма радост. Това е лъжата на мамона. Парите ще ти осигурят щастие и сигурност. Лъжа. Лъжа, това го казва един милиардер. От Тексас го питат. Ти си милиардер. Каквото пожелаеш, може да си купиш. Можеш да си купиш. Щастлив ли си? Не. Живота ми премина в броене на пари. Усетих, че живота ми премина в броене на пари и само да сметам, сега съм толкова, па толкова и живота си отиде ви. И въпреки това, че имам толкова много пари, не се чувствам комфортно. Не се чувствам. Така че тия проповедници на просперитета може да бъдат сигурни, че и да имат милиарди и милиони, това няма да им даде спокойствие и мир, а мира го дава Господ Иисус Христос. Моя мир ви давам, да се не смущава сърцето ви, нито да се плаши. В света скърби ще има, но дерзайте, аз победих света. Брате и сестри в Господа, да се помолиме на нашият много милостив Господ за синът ми Жори да бъде калциран
трите язви над 12-то пръстника за сестра Добринка, здраве и сили след прекаран инсулт, за сестра Пенка, изцеление на анемията и диабета, за мен, изправяне на гръбнака, гръбначницата, възстановяване на тъпанчетото на дясното ухо и ушния нерв, премахване болката от дясната ръка. За внука ви Любомир, Господ да му дава сила да устоява над изкушенията. Амин. Моли се много сериозно за Любомир, аз съм говорил с него, наистина има много изкушения. Така, Мариан, Петка, Здравка. За сестра Здравка от Италия, сина и Петър е наркоман, трябва да се молим за него. За петия за очите и коляното на сестра Теменушки и брат Йорги, дъщеря им, по-сериозно трябва да се молиме. За свещеник Димитър в Чикаго, за Георги, който има болки в главата. И има и още един дълъг списък, ние сме го чели него. И така, нека да се изправиме и да се молим. Защита на силомаси от кръвители, топлификации, възстановяване, канализации, парализации, изкаране с итакси за 2 лева, да ти признавам, че не си едно искат 14 лева. Скажи. Ами тази седмица се преумори в къщи и много-много на боли кръста. Кръста. Добре. Кажи. За Сашо, да. Три сестра бе. Предлагам Таня от 35-та крак и включително и в нитната система. Майка е изцелена от рак, но самата Таня някак си не може да повярва. Бог би отворил на Исус. Не може да го повярва. Ами така е, не. Кажи. За вера да се молим. За какво да се молим? За освобождаване от проклятия, някакви такива семействени, родови. Добре, а ще останете по-сто. Нали не бързо? Не. Не, добре. Не помогна. Да се молим за една наша сестра от Господа, на която брат и се казва Явор, който е катастрофирал и 3 месеца, даже 4 месеца е в кома. Бог да покаже милост и чудо, за да повярват и родителите му. Самата сестра е вярваща, но неговите близки да повярват. Ние го повтаряме сега това с това момиче, нема я тук тази жена, майката. С брат Георги отидахме в Исул. Едно момиче беше в кома от 5 май. И след молитвата, нали веднага след молитвата, тя си мърда левия десния крак. Разбира, че и се събуди от комата, но сега има проблем, трябва и за нея да се молиме, защото е хванал някакъв дух на лакомия и сестрата Менушка на Панчо, съпругата му работи там и казва, на едно ядене изяжда по един цел хляб. Ама да не и дават. 14 годишно момиче. Да не и дават. Ама не и дават, тя почва да не годува. Рита, вика, да не и дават. Един хляб изяжда. 14 годишни. Господа е освободил от тая лакомия. То е лесно, Панчо, ама аз познавам такива семейства, където са служили на такива, на хладилниците катинари. Защото децата им отварят и само ядат. Тъпчат се, ядат и са станали малки децата, като дичета. Господи Кристина от лакомия, защото става през нощта да яде. А, ето, и това е на лакомия. За Пламен да се молиме. Любомила, да се молиме или теб да те освободи от лакомия? Да. Да, добре. Ели, тук ли е? Ели, да се молиме Бог да те освободи от лакомия. Не се прави, че не ме чуваш.
Ели, да се молиме ли за теб? Аз имам много и нужди, които са много по-важни. Кажи. Искам да се помолиме за нашите домове и на мен и на сестричката Вили, за благословение на децата, на внуците, на съпрузите ни. Друг. Кажи, брат Йордан. Брат Йордан на Баска е в болница с двойна бронхопневмония. О, миличкия. И за Ралица проблеми с дърлица. За Ралица, добре. За Кирил? Да, за Кирил. Минали му? Да, Кирил. Добре. А, Станева? Той Пламен казва да се молим за него, но аз искам да ви кажа за какво става дума. Вчера ходихме на лекар. Бяхме му сложили холтер да проверява сърцето, дали от него не е получил инсулта. И лекаря направо ни каза, че както си върви, така може да умре. Всеки един момент. И ние вчера бяхме много оплашени. Нека Господа се смили да му изцели сърцето. Еми и ви сега, и на мен ми правиха такова нещо и доктора каза, както си ходиш, може да паднеш и да умреш. Ама те не умирам. Трябвало на 24 часа сърцето най-много да прескочи 250 пъти на 24, а моето прескача 1250. Еми, какво да прави? Докъде Господ ни държи? И какво направи доктора? Даде ми една шепа лекарства, 13 лекарства. Еми, и чета всеко едно лекарство, че на 10 уврежда черния брод, на 100 може да увреди бъбриците. Най-дикоше и всеко лекарство да ги пише тия, и ме какво ще ги пия? Аз тия, като почна да ги пия и съм заминал. Обаче, аз отидах там заради това, че започнах да не мога да паса равновесие. И веднага ме пратиха при кардиолога. Прегледаме, служи ми това, превели, вика, оттам е. Обаче не оттам. Аз сънувах, не сънувах, съм видение беше. Видение във видение, че една ръка се протегнах, пана моя телефон и го изсвърли навън. Изпрех, изкочвам си през дъна. По цял ден ми се обаждате и ме учите, какво да прави, така е казал Господ, иначе. И аз слушам с часове, и главата ми бръмне. И спрех телефона, пак от време на време го пускам и се оправих. А той казва, това е. Е, може да има и някаква причина. Ама какво да правим сега? Аз не вярвам, че ще умра на 82, ама де да знам. Аз вярвам, както вярва брат Димитър. Границата е 120. Това вярвам. 120. Ами добре, за брат Пламен ще се молиме с това сърце да взима мерки. Да взима мерки с това сърце. Това, което ми каза той кардиолог на мене, трябва да го натоварваш това сърце, да ходиш по стълби нагоре, да ходиш на Витоша, да ходиш планината, да ходя. Но аз не ходя. Когато мога, отивам на село. Едни брате ми обещаха, че дойдат да ми отрежат една слива там, други да отрежат, ама не дойдоха. Те са много мили братя, когато става въпрос за обещания, става много бързо. Но не дойдоха. И аз си отида на село и извиках неволята и викам, неволю, ела да ми отрежеш тук една голема слива, ама тя не дойде. И вземах бичкията, полека и отрезах. Така че благодаря им за помощта на тия братя. Бог да ги благослови. Добре, брат Антонио Дигаше. За крака. За крака, за коляното. Има ли друг? И аз имам... За гърлото и за трахеята. Кажи, сестра. Добре, сърдечна недостатъчно и високо кръвно. Какво да правим с тия високи кръвни? Някой каза, трябва да намаляваме килограмите, но изглежда, че не са само килограмите, а трябва повече да стоим на молитва. Господ да ни посещава, да бъдем редовни и Той е мощен и силен да коригира и кръвно и всичко. Добре, друг има ли? Няма, да се молим.
Слава да бъде на името Ти, Господи, Ти чу този списък от болни хора, от хора, които имат проблеми и нужди. Наистина нас не обвиняват, Господи, Ти знаеш, че църквата не била болница, обаче ние вярваме, че е болница. И че Ти си лекарът над лекарите и че лекуваш всяка болест и всяка немощ. И затова сме събрани в Твоето име и сме донесли своите проблеми, своите грижи, своите болести, своите немощи и Те молиме да погледнеш милостиво към всеки един от тия човеци, които сега ги прочетах и отново ще Те помоля тия бележки да бъдат представени пред Божия престол и хората, за които се молиме, да изпратиш, Господи, Святия Си Дух, да посетиш сина на тази сестра, 16 годишен, който се нуждае от Твоята помощ и спада в моменти на отчаяние и не може да се справи, пречи му и шума. Ние Те молиме, Господи, да го успокоиш, явно има демонична атака. Смили се за него и помилвай го. Господи, молиме Те, смили се за сестра Вера. И цари я и освободи я от всякакво зло. Също и другата сестра Верка, и цари кръвното и сърцето й. И нормализирай, Господи, кръвоносната система, молиме Те за Мария също. Господи, освободи от атаките на лукавия. Ти си мощен и силен да забраниш на тоя нечестивиш да я атакува и да бъде жива и здрава. Господи, молиме Те, погледни милостиво сега на тия люди. Молиме Те за синът на сестра Здравка Жори. Откриви само три язви на 12-то пръстника. Молиме Те да го докоснеш и да ги изгориш тия язви и да няма нужда от операция. Молиме Те за сестра Добринка да й даде сили и здраве за възстановяване след инсулта. Молиме Те за сестра Пенка. Молиме Те за изцерение от анемията и от диабета. Молиме Те за сестра Здравка. Господи, изправи гръбначния стълб. Възстанови тъпанчето на дясното ухо и ушния нерв. Регенерирай и възстанови ги. Премахни болката в дясната ръка. Молиме Те за Любомир, Господи, помогни го и опази го от изкушението. Той е младо момче и на мен се оплаквал, че го атакува лукавия. Смили се за него и възстанови го, Господи. Молиме Те за Златка, има бучка на гърдата. Господи, аз съм свидетел за изцелението на Румяна от тая бучка и тя жива и здрава, толкова години минаха. И Те молиме, Ти си същия вчера, днес и вовеки. Това, което направи с Румяна, направи го и с Златка. Но помогни и да изповяда греховете си и да ги остави, за да бъде развързана и освободена. Да сключи мирен договор с Небесното царство и Ти си мощен да й цариш. Молиме Те за Емил, Господи. Освободи го Твоя дух на жестокост и гордост и фарисейска гордост, че Той е най-праведния. Защити съпругата му, Господи, която е наша сестра в Господа от неговите атаки. Мили брати и сестри, да се помоли за Недживе. Молиме Те, Господи, за рода на Недживе, нейните внуци, нейните снахи. Молиме Те, Боже, доведи ги отново при нас. Върни ги в кошарата си или ги заведи в друга кошара.
но да не се отклоняват от Теб, за да не погинат душите им. Смили се за тия люди, Господи, помилвай ги. Молиме Те за Тодор, Ти си мощен да му дадеш и покаяние и да го изцериш от болестта. Молиме Те, Господи, за Георги, утвърди го във вярата и освободи го от болките в главата. Амин. Молиме Те за Валя, Димитър и Божидар. Освободи ги, Господи, от цигарите. Поведи ги и направи така, че да се погносат от цигарите и да бъдат освободени от този порок. Благослови тая сестра, Господи, която е спечелила делото и Ти благодари. Молиме Те, Господи, за Яни от Бургас. Това момче има атаки. Те не са знаели. Сега са скъсали тая тениска с жълта петолъчка. Не знаеме какво означават тия дънки, но те са в провинцията, като се върнат. Майката обещава, че ако има такива или подарък, или с някакви гносотиви по черепи и кости, ще унищожи дънките, но ние Те молиме, Яне, да го развържиш, да го освободиш и да дадеш пълна победа на това младо момче. Молиме Те за Йосиф в Балчи, Господи, и цари го. Регенерирай, възкреси мозъчните и нервни клетки в главата му и му дай съвършено здраве. Молиме Те за Слави, брат Слави, и цари очите му и помогни Румяна, жена му, да си намери работа. Смили се за Сандра, Господи, и цари съвършен. Молиме Те за Мариан, Господи, от Ахелой. Докосни сега колената и глезените му и ставите му по краката и изправи го, за да Ти бъде свидетел за Твоето чудесно изцеление. Молиме Те за Петя, Господи, и цари очите и коляното й. Молиме Те за Здравка от Италия. Смили се за сина и Петър и освободи го от наркотиците. Мило за свещеник Димитър в Чикаго, Господи. Духовна война се води там. 350 000 българи има в Чикаго и ние Те молиме да го употребиш. Тези хора да Те намерят, наши българи да Те намерят. Милост за Иван и Пепа, които са в Германия, и бащата на Пепа и Цария, и цари го и помилвай го. Благодариме Ти, че страха на Пепа е отстъпил, но Те молиме за пълен мир. Смили се за Елена в Пещера. Господи, върни от смърт в живот. Смили се за Ваня в Добрич и Цария и дай съвършено здраве. Молиме Те и за Добринка, Господи, освободи от Твоя дух на лакомия. Молиме Те и за Кристина, освободи от Твоя дух на лакомия. Молиме Те за Любослава, освободи от Твоя дух на лакомия. Господи, помилвай ги. Молиме Те за сестра Елия и царището винната жлеза и хранопровода, съвършено и царени. Освободи Кирил от този демон на хазарт. Молиме Те, Господи, за сестра Цецка и за Николай. Укрепи вярата му, опази го да не се отклони назад. Господи, защото там в света го чака лукавия, за да го плени и да го погуби. Помогни му, Господи, да Те търси Тебе, дали при нас, дали на доктор Лонг, на където иска да ходи, но да Те търси Тебе, защото без Тебе е страшно. Мило за Марта и внука и Николай, днес той има рожден ден, зарадвай го, освободи го, да настане мир и радост в душата му, Господи, помилвай го. Молиме Те за сестра Йонка,
развържи и освободи от всичко това, което я пленява, и да настане мир и в нейната душа, и в нейния дом. Благослови и майка, и благослови и братя ангелчо, помилвай ги. Благослови ги, Господи. Молиме те за Ваня и Даниела, освободи ги и ги цели. Благослови Гергана и Динчо и Димитър. Промисли за Красимир, за работа. Молиме те за Димитър, внука на сестра Гинка, мир дай в душата му и здраве на тялото му. Милост за Кристина на сестра Розалия, Господи и Церия. Милост за Натка от Ловеч, освободи от атаките на лукавия. Милост за Красимира от Левски, ге помилва и я укрепи здравето и силите й. Молиме те за Анелия, Господи, дай съвършенна свобода и съвършен мир в душата й. Господи, милост за Добринка, обадила се, не знаем къде, но те молиме, възстанови я съвършенно. Милост, Господи, за дъщерята на сестра Здравка Яна и церия да си отгледи дечицата. Милост за сестра Цветелина, подари мир и спокойствие и освободи от демона на страх. Благослови баща Йордан и цели краката и говора му. Молиме те за Радослав, за развързване, освобождаване и царение. Господи, молиме те за брат Йордан, на сестра Васка е във болница, смили се за него. Освободи го и цели го от бронхоплемония, ако е вече или нещо друго, ти можеш да го цериш. Смили се и за Светла, има проблеми с белия дроб. Моля те за сестра ми и за дъщеря и Румяна, за Михаил и Тодор и неговата приятелка Керили се казваше, не знам. Те са в далечна Южна Африка, бъди с тях и ръководи ги, пази ги. Разуми Тодор да вземе решение да се узакони, за да не живее в грех. Господи, милост за Ивелина и цели крака й. Милост за Захари и цели стомаха му. Милост за Ваня и цели ставите и коляното й. Милост за Георги от Етрополе, освободи го от депресията. Милост за брат Светан от Западния парк. И цели лицевия нерв, за да може да говори и да се храни нормално. Милост за Тошо, Господи, след операция да бъде изцерен и да се върне на работното място. Милост за Снежка и Цария, помилвая, благословия. И сега те молиме, Душе Святи, вярваме, че си посред нас. Ние те молиме в името на Господ Исус Христос да минеш от глава на глава, от сърце на сърце, да ни посетиш със силата си, с огъня си, със силата в името на нашия Небесен Отец, в Негова е силата и с тази сила и в името на Господ Исус Христос, мини от глава на глава, изцерявай, премахвай главоболия, изцерявай гърди, изцерявай хранопроводи и трахеи, изцерявай очи, молиме те, изцерявай уши, Господи, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай левкими, изцерявай диабет, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай язви, гастрити и колити, изцерявай панкреаси, изцерявай генитали,
Исцелява и кожни заболявания. Алилуя, слава Тебе! Молиме Ти, Господи, ето ни такива, каквито сме, прегледани на Твоя небесен скенер, изцели ни, помилвай ни. Господи, Ти чуй ми да всички ръце, които се дигнаха на това място и Те молиме да изцелиш тези люди, сестра Вяра предложи, брат Георги, сестра Галя предложи нужди, ние Те молиме тия нужди там, където са тия наши брати и сестри. Посети ги, помилвай ги, развържи ги, освободи ги. Господи, води ги в Твоята кошара, защото при Тебе има думи на вечен живот. Молиме Ти за всички жадни за Божието Слово в България. Насочи ги, Господи, към Твоите извори на жива вода. Алилуя, слава Тебе! Господи, вярваме, че Ти си нашия първосвещеник, който денем и нощем ходатайстваш за нас. Прости ни, когато сме били небрежни. Много пъти сме били небрежни и сме се пронизвали от страдания и от разочарования. Помогни ни за напред да се държим здраво за Божието Слово, в което има дух и живот. Молиме Те, Твоите думи да идват в сърцата ни, да ни изпълват с присъствието на Святия Дух и с силата Ти. Господи, молиме Те за нови и нови човеци в България, да бъдат новородени, да се родат от вода и дух и да се прибавят към спасяващите се. Благослови нашите пръснати по лицето на целия свят сънародници, за брат Методи в Штатите, за Яни в Канада, за Райни и Сашка в Канада, за всички други, които са пръснати в Европа, в Азия, в Африка, за Краси в Южна Африка, за Петко в Южна Африка, Те молиме, Господи, Те са наши братя. Помилвай ги, благослови ги, бъди с тях и пази ги от всяко зло. За Валери в Германия, помилвай го, Господи, него и синовете му и целия му дом. За брат Никола и Краси и синовете им, и Русица и синовете им, Божидар, и снахите и внуците им, помилвай ги, благослови ги, Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за нашите сънародници в Украина, в Беларус, в Русия, в Румъния, в Сърбия, в Македония, където и да са в Турция, Господи, помагай им, бъди с тях, ръководи ги и пази ги от всяко зло. Молиме Те, Господи, благослови това събрание. И сега Те молиме, Ти казваш, че си ще и изпросиш от Отца и ще ни прати Святия Дух. И ние Те молиме, изпрати ни това помазание, Отче Святи и Правени. И Ти казва, че последно време ще изливаш Божия Дух върху всяка твар. Излей сега Духа Си на всяка твар. Алилуя! Алилуя! Посети ни више с сила отгоре. Душе Святи, говори, защото слугите Ти слушат. Молиме Те за дарбите на Духа. Господи, действай между нашия народ с различните, много различни дарби и много различна благодат. Благослови всички ония, които разнасят Евангелията и Библии, които проповядват Божието Слово. Моля Те, коригирай ония, които се отклоняват наляво или надясно от Твоето вечно Слово от Библията. Молиме Те, пази ни от лъже учители, от лъже пастири, лъже проповедници, които идват от изток и от запад и упръкват умовете на нашия народ.
Издигни пастири и свещеници, които да изобличават греха, да изобличават ересите, да изобличават отклоненията от истината и народа да се върне към Тоя, когото прободоха, от когото е живота и мира и възкресението. Молиме Те, Господи, благослови ни, когато ставаме, когато лягаме, благослови ни, когато ходиме. Алилуя! Пази ни от пътно-транспортни происшествия, ето всеки ден загиват хора и ранявани много хора. Пази своите чада, Господи! Пази ги от всяко зло, от трудови, злополуки, пази ги от падане, от наранявания. Пази ни, Господи, Твоите деца, пази ни от настинки и заболявания. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи, благослови домовете ни, благослови роднините ни, привличай нашите роднини към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Господи, милост за сиромасите. Ето брат Христо предложи, Господи, да се молиме за сиромасите, да бъдат опазени от грабители, от хора без съвест, които не се притесняват. Също те молиме, Господи, ето чуваме някои лекари, заради гнусна печалба, вършат ненужни операции, ограбват народът и някои умират, но никой не може да им държи сметка. Ние те молиме такива човеци да ги разкриваш, да ги изобличаваш, за да не погинат душите им за гнусна печалба. Господи, благослови и управниците на България. Давай мъдрост да слушат Твоите наредби и Твоите закони, за да бъде добре и на тях и на народа ни. Молиме Те, освободи ни от грабители, освободи ни от антихристи и безбожници. Молиме Те, избави България от духа на антихриста. Ти си мощен и силен да го смъмреш и да го отстраниш от територията на България. Помилвай ни, Господи, ръководи ни, пази ни, помогни ни, да не бъдем вече младенци, разлюлявани от всеки ветер на лъжливо учение, но да се държиме здраво за Твоето Слово, за Твоето Евангелие, за Твоите думи, в които има дух и живот. Слава да бъде на името Ти и помогни ни на практика да ги прилагаме в живота Твоите думи, за да имаме резултат. Пази ни, Господи, от лъже братя, от антихристи, от лъже христи, които се промъкват и проповядват лъжи по църквите. Опази страната ни и народа ни от всякакво зло. Господи, молиме Ти сега да чуеш и да изпълни всяка писмена молба, която представихме пред Теб. Разгледай, Господи, на Твоя трон в небесата и заповяди на ангелите да изпълнят Твоята воля да бъде. Алилуя! Молиме Те, чуй всяка немощна молитва тук, на това място. Всяка тайна молитва. И въздай на моите брата и сестри на Ябе, да радостта им да бъде пълна и да има повече свидетелства за това, че Ти си ги помилвал и си ги изцерил и си ги утешил. Благодариме Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, че Ти умря за нас и стана наш ходатай в небето пред Твоя небесен Отец. Ние вярваме, че сега Ти ходатайстваш в небето
Но също вярваме, че в небето също има богослужение в този момент и ангелите и светиите славят Бога. И викат свят, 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 Господ Бог Саваот, земята е пълна с Неговата слава. Алелуя! Алелуя! И вярваме, Господи, че Ти чуваш и нашите молитви. Алелуя! И ще ни отговориш и ние ще се радваме в Тебе, Господи. Господи, слава да бъде името Ти, алелуя! Благодариме Ти, молиме Ти за всички наши братя и сестри, православни, католици, евангелски християни, които изповядват името Ти и не се срамуват от Твоето име. Господи, помилвай ги и благослови ги и да настане мир и разбирателство и Те молиме този фарисейски квад, да го очистиш от църквите в България. Това лицемерие да бъде очистено от църквите в България. Господи, милост за Твоите чеда. Милост за Твоя народ. Милост за Израел, Господи, Ти знаеш, че много са враговете му. И понеже беха непослушни, Ти ги разпърсна по целия свят. Но пак по Твоята воля се събраха и тия, които ги обикалят, отново ги мразят. Ние Те молиме да ги защитиш според Твоите пророчества, че няма вече да тъпчат езичници обетованата земя. Благослови ги, Господи! С всякакви духовни, материални благословения и най-вече Те молиме да ги опазиш от враговете им. И Те молиме за мир в Йерусалим, мир в Тел-Авив, мир в Яфо, мир в други градове и села на Израел. Да има Твоя мир, Господи! Издигни мъже и жени, които да проповядват Христовото Евангелие. Чували сме, че има повече от 30 евангелски църкви и православни, и католически. И ние Те молиме да ги благославяш тия люди, да им даваш сили, мъдро, знание, как да Ти служат. И ние сме сигурни и сме уверени, че Ти денем и нощем ходатайстваш пред Твоя Небесен Отец за Израел. Алелуя! Молиме Те така, Исусе Христе, ходатайствай и за България. Смили се на ония, Господи, които не Те познават, защото не знаят истината. Молиме Те, Господи, простирай ръцете си, когато се проповядва Божието Слово в България. Да стават чудеса и знамения, изцерения. Алелуя! Молиме Те сега, Отче Святи и Праведни, чуй нашата немощна молитва, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина,
Бог истине, Бог истине, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение се резе от небесата и се въплъти в Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и се ви отясна на Отца и пак ще дойде със слава да са ги живи и мъртви и царството му ще има край и в Духа Твоя Господа животворящия който от Отца изхожда Комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете. Брат Петре. Да. Искам да се помолиме една молитва за пастира крадец Станислав, който ни... От крана да мръснеме, да. Мара ти даде една песен, не знам дали си е казал къде, каза така. Люби, люби, сега е момента, който иска зло да ти направи. Ти предай го в моята ръка. Нека да се молим за него, защото Бог да му даде покаяние. Да помни покаяние, защото тая... В полицията е казал, аз не съм го откраднал. Е, това е лъжен свидетелство. Нека да се молим всички усърдно. Айде да наведем глави и да се помолим за Станислав. Избавление. Господи, Исусе, аз знам, от младеж го познавам, че той страдаше заради вярата. Какво му стана? Заради един климатик, да не му натежи на везните и да не може да влезе в небесното царство. Понеже е писано, нито крадци, нито лъжци, нито прелюбодейци, нито магьосници няма да видят лицето на Бога. Господи, развържи го, освободи го от Твоя дух. Развържи го, Господи, милост, Торина Станислав, развържи го, ако има фалшиви учения, също го посочи му истината да се стресне, да се опомни. Мили се за него. Предаваме го на Твоята благодат. Ти можеш чрез Твоята благодат да го промениш и да го благословиш, да върне, защото аз съм свидетел как пострадаха много хора, когато посегнаха на църковно имущество. Смили се, Господи, той може би не знае, че е изговорена клетва, проклятие, анатема, който пипне църковно имущество. Смили се за него, да не погине душата му. Твоите ръце го оставяме. Амин! Ако има откровение, казвай с него. Дрехите? Айде, Панчо, се помоли, Панчо. Моли, беше тръгнал. Господи Исусе Христе, Сине Божий, благодарим Ти, че и тази вечер сме тук при Теб, в Твоя дом, търсейки Твоята помощ, духовна и физическа. Ето тук са оставени дрехите на хора, страдащи от физически заболявания и от духовна мъка, за това, че са болни. Те се надяват, че ще бъдат изцерени благодарение на Теб. Малко или повече се стараят да се обърнат към Тебе и желаят
Твоето присъствие в живота ти. Помним да те изтерят, Господи. Амин. Духовно, така и физически. Амин. Вярвам, че и на нас ще помогне, Господи, защото и ние сме натоварени по един или друг начин с различните мнения. Но ти можеш да ни помогнеш на всеки един, и на болен, и на по-здрав. На всеки един може да дадеш път в живота и да му посочиш истината и правдата, която трябва да спазва. Ако с нещо сме се заблудили, както и тези болни хора, помогни ни да излезем от заблудата и да отидем на правилния и правия път. Амин. Благодаря ти, Господи, за всичко това, което правиш за нас и за болните и за всички останали. Вярвам, че винаги и навсякъде ще бъдеш с нас от сега и до века. Амин. Амин. Така. За някакъв мъж имаше брат, отчаян, някакъв дух на отчаяние го гони. За името забрави, да? Да. Унил до кости с уши, нека ли пише там. Да, има такова. И аз като почна това нещо ме атакува, към не искам костите ми да изсъхнат. Свещеник Димитър, си го спомням един път в, как беше това, това селище тук на към Перник, дето служеше. Владая. Владая. И там в почивката говореше, битката е Господня. Сега ми се припомня това дума, че той казваше, битката е Господня. Като там имат към 400 хиляди и отгоре долара да плащат заем черквата. Свети Йоан Рилски в Чикаго. Брат Йодан, дума там. Значи, то път, това, което видението ми да приседали, отдалече вижда нещо като ново. Сега по-близко виждам, че пирамида, даже се мерна, ти си ги виждал тия лулове с човешки глави. Но, ком пирамида? Египетски. На египетска Вин. Пирамида на фона на тъмнина. И тия лекари, дето правят излишни операции, така ми се по-скоро видял го. И се даде. И това е дървено човече Пинокио. Те американците, като лъжеше Тръмп там, те му слагаха по едно дървено такова човече. Значи за лъж. Това мисля, че тази приказката беше, че като излъже Пинокио, но съм остава по-добър. Така ли беше? Да. Затова са го взели за образ на лъжец. Така и за лекарите. Сега Господ покаже милост. Не всички лекари са такива. Да ни попаднат в ръцете. Във всяка професия има нечестивци. Здравей, брат. Мога ли да спе една песен, да постава Бога си на песен? Една песен? Да. Ама и чакай, Бог. Добре. Така. Господи, ти си нашият лекар. И виждам един мъж с бяла престилка. Еми и така е, той е нашия лекар. Ама дали тичаме при него или първо тичаме от други места и накрая при него? Човек с демонично присъствие и атаки, виждам един череп. Е дух, явно е нечист дух от тия атаки. А така, за пушачите. Тези, които спомена няколко души пушачи. Да. Виждам един куршум да лети. Ами има опасност за живота им.
в Йонка. Виждам една малко момиченце балерина в светло-розова рокля. Рокля за балет. Младенец във вярата. Младенец, ето, Йонка е един младенец във вярата и в тия трудни моменти не може да стои. И се огъва. Но същата работа е, за която брат Димитър каза. Тя дойде при мен да ме пита за една работа, дали е Божията воля. И аз се казах, че не е Божията воля и тя въпреки това го направи и сега страда. Дали? Това се получава. Намислите си нещо да сгрешите и как може въобще да си въобразявате, че Божията воля е ние да грешим. Така, за брат Йордан, на сестра Васка. Сестра Васка. Виждам един такъв като тия старците с дълга роба до гледените, с дълга коса и с бяла брада. Като светите старци, като светиите. Еми той си е светия, той е толкова кротък, милия. Така добра душичка е, до сега страда. Така, за когато се моли да мине Бог от глава на глава, виждам един пианист в костюм, седнал пред пианото. Може би Бог иска повече да го хвалим, да славиме Бог. То е станало механически в 50-те църкви и Божия църква, слава на Бога, слава на Бога, обаче то си има значение. То си има значение, като се поздрави слава на Бога. Какво правим? Бог да се слави. И хората чуват около нас слава на Бога, тия какво ли. Ма не само когато се поздравя, а винаги. Когато нещо Бог изпълни, някаква молба, някакво желание. Слава на Бога, благодаря на Бога, жив Господ. Не се страхувайте от това нещо. Защото на времето аз съм ви казал, така беше. Добра стига, дал ти Бог добро, помага Господ, жив Господ. Това се споменаваше на село между хората. Сега ги е страх. Защото ако кажат Бог и уния почва да ми се присмиват. Нека се присмиват, защото какво казва апостол Павел? От ваша страна се прославя, от техна се хули. Но знаете какво става? Какво представляват тия, които прославят Бога? Те са благословение за уния, които вярват. И те са, знаете какво за уния, които не вярват? За уния, които хулят. Обаче ние не трябва да спираме, да прославяме Бога. Давай на това. Така, за когато се моли да бъдем пазени от катастрофи, виждаме един светъл кон да галопира. Внимавайте с катастрофите, обикновено стават с прекалена скорост. Сега има предложение да им се взимат книжките на хора, които в населено место народното събрание се разправяха, повишат с 20 км в час. Ако карат с 70 км, те им се прибират нещо. Защото ограничението е населено место 50 км. Защото най-много катастрофи стават населените места. Стават и по пътищата, но най-много. И то от такива, ето много бързо. Аз като карам по пътищата, значи има коли, които като куршуми прелитат. Това са обладани хора. С мощни автомобили и е нещо страшно, той няма спирка. Наркомани карат и имаше случай, когато ги хванаха, те са наркомани, убийци. После колите не мога да ги познаеш. Оня ден имаше една тежка катастрофа, двама загинали. Колата не като хармоника. Тя беше изгоряла, тя беше старала на нищо. Да ни пази Господ, не стръгвайте без молитва. И на кола да сте, и в автобус да сте, и в метро да сте. От къщата излизаш, Господи, пази ме. Пази ме. За сиромасите се молихме. Виждам един огън да гори.
Ще ги топли имам. Ще ги топли. Декември месец брат Христо иска да се молиме за топъл месец. Може, за Бога всичко е да духне от Сахара там малко. Юж някакъв ще има топли. Но опасно е да не се развият дръвчетата и после, знаете какво стана миналата година. Съпнаха, падна сняг, изгори ги и плодовете загинат. Така че, Господ, ние ще молим, ама Господи да бъде волен. За Израел също се моли. Значи, пак ми се дава тази мисъл. Израел ще бъде възстановен както си беше, но по силно време. Ами, но по силно време, така е. Не можем ли да го променим това? Брат Петре, за вяра се моли в началото, за вяра. Вера. Вера. За вера. Верчо, да. Две вери имаш. Една костенурка и после виждам, че е една ръка така и върху ръката лази пак като костенурка на малка. Има нещо лъжлив дух. Костенурката, жабата, това символи на лъжлив дух. За внука на сестра Здравка, да? Как се казваше? Как се казваше внукът? Не, не. А, Любомир. За Любомир. Не, не, за внукът. А, Любомир. За Любомир. Бурно море, има много бурно море, един кораб. И така се накланя кораба, вътре кораба е черен. Не знам, вътре всичко беше черно. Света го плазни много сериозно. Света. Той ми е казвал. Не мога. Света ме призлича с голяма сила. Аз съм ви казал за Светлана, покай цари от лупост. Единственият човек, който беше изцерен в света от лупост. И след 20 или колко години, тя беше 9-ти клас ученичка, стара на 28 години, кандидатства, завърши там икономическия. И Исус и се явява в видение ли беше, влиза през прозорците и казва, много силно те привлича света, затова ще те прибера. Иначе има опасност да погинеш. И аз се питам, наистина ли те привлича? Много силно е. Той е светски дух, но той е навлезнал в църквите, но ние не го усещаме. Защото тя беше внучка на командир на партизански отряд. И знаете какво пред нея, какво бъдеще щеше да има. И Господ си я прибрал. Не мога да те изцеля, защото страшно много те привлича света. Любомир го привлича света. Това море е света. Не само той. Да не говоря и за други хора, които дъщерите ви, синовете ви, мислят, че там в света, кой знае какво да се наживееме. Какво се наживее? Какво се наживее? Като смените 10 мъже или 10 жени, това ли се наживее? А колко по-хубаво е да си имате семейство, да се обичате, момчето, да обича момиче и другите и да си бъдете верни. И там е щастие, а не в света, в мърсотиите. И тук някой ми казва, че гледали там Big Brother ли, какво има нещо. Той е такава калвика на тия хора са артисти, не знам какви, елита на България. И живеят в страшна кал. И това вие го гледате, християните, и това и в домовете. Той е дух, пристига. Този, кой беше, той почина, американския проповедник казва 33 основания да изхвърлите телевизор. През екрана ще влезат неканени квартирати в домовете ви, които няма да може да ги изпъдите. През екрана. И аз виждам, че момчета и момичета, които имат проблеми, младежи, с всеки гата гледат порнография по телевизията или по интернет. Крайна сметка признаят, това е, оттам идват проблеми. На тия младежи оттам им идват проблеми, защото това не е
само картинки. Това е бяс, това е демон, който минава от очите ви, влиза в вас и почва да ви върти. Затова внимавайте, това е света. Кажи му на любо да се моли, да вика и да се държи за църквата. Нищо не бъде да намери в света, само страдание. Карай го. Заяни змия. Какво? Заяни змия. Змия. Господ да се смири на тяни това момче, я, това е дух, то се усеща. И той си казва, че го атакува, отвън че го атакува. Но майката, Бог да я благослови, тя е реши, на всичко е решена да се оправи детето. Ще очисти, обеща, върнали се в Бога, ще очисти дома си, ще изтвърли такива. Нали, говорят за нас, че ние сме мракопесници, защото гориме такива книги. Мракопесници сме, защото гориме на Дан Браво книгите. Буклуците, който се подиграва с Исус Христос, че се е женил за Мария Магдалена и други буклуци, това не трябва да стои в домовете на християните. Не го купувайте и свърлите. В Доброславци, имаме при една жена, двете деца са болни. Атакуват ги психични, имат психично устройство. Едното е на 10 година, другото на 5-6. Момчето е по-малко. Имате ли там право? Да, ето и шестото клеймо, шифъра. И свърлете го да се оправят. О, ще ми свърлим, да ги дам на тебе, виката да ги продадеш ти. Защото една книга струва над 25-6 лева. Сестро, децата ти няма да се оправят, като ги свърлиш тия буклуци. Няма да ги свърли. Прибрахме се и ми се обажда едно от децата. Чичо Петре, моля ти се, моли за нас, майка ми не иска да свърли тия буклуци, ама нас ни мъчат дяволите. Детето се обажда. Каква е тая майка? Дан Браво. Майка не покаяла. Може ли един християнин, който обича Исус, да слуша гнусотии за него? Може ли той да слуша това нещо за Бога? За Йонка черна змия съсвет. Черна? Змия. Змия. А за Яни каква беше змия? За Яни беше една като жълтеникава. Жълтеникава. Не, нещо такова. И все една такава сгърчена, като сгърчена. Молихме си за една сестра. Имаше много проблеми. Много проблеми. И по време на молитвата, от гърдите излезна, аз видях тази змия, една много красива, жълто-синьо-зелена. И отиде в туалета. И веднага тази сестра беше освободена. В този момент. Какъв е това? Коя е тази змия? Сексуален демон. Това е истина. Това е сексуален домън, който върти младите. Дойде при мене един брат от Бургас. Брат Петре, женен съм, семейство им, обаче ме върти сексуален демон. Имам психолога жена. Постоянно. Молихме се, дойде след това и вика, свободен съм. Един брат дойде дома. Разведи се. Въртиме сексуален демон, само заглеждам жените, само това, това. Молихме се, освободи го Господ. Ето, Бог освобождава, но трябва да му кажем, Господи, това ме върти. Да. Един брат покоен е, 85 години. Брат Петре, мъчиме сексуален демон. Аз съм на 85 години, викай. Викам, брат ми, ти осъждаш ли ги тия момичета, които тогава беше модата на мини жук? Кога с мини жук? Ооо! Ако имам власт, ще ги науча. Ще ги вкарам да мините там, да блъскат, да им дойда къла. Затова те върти това. Защо? Защото те ги върти същия демон и ти ги осъждаш, вместо да се моли за тех. Влиза в Бачо Киро едно по бански костюм с такива, не знам как им казват, такива прашки ли викат. Изпинайте, ама гола, чисто гола. И върви по пътеката и отиде до вона и каза така. И баба Мара слезна долу при нея и вика, мръснице,
Като взема една пръчка да те нажуля, ще ти дойде акъла. И тя победоносно по това мина по това и си излезе от вратата. И качва се баба мама и седа до мен. И изведнъж, Петю, Господ ми говори, какво ти говори си срамар? И ми казва, дух с пръчка не излиза. Дух с пръчка не излиза. Демоне, духе, разберете го. Това е истина. И това момче, а Йонка, да се опомни, да свести и да се моли, и ние да се молим, да бъде освободен. Който е вързан с този дух, не е лесна работа. Той е демон. Те са зависими тия хора. И това момче се молим и за него. Майка му може да ни слуша, но това е истината. Това е истината. Маса народ, там ги държи дявола, мастурбация, не знам, онанизъм, мърсоти, гледат порнография. Бе, може ли християнин да гледа тия мърсоти? Може ли? На една християнка там в дома и такива касети. И не е добре, има проблеми. Вика ми, свържи касети оттам. Е, оттам, оттам е. И свърни касетите, освободи. Сега викам, още не ме интересува секс. Разберете го. А целият свят лежи в лукавия. Е, по този начин. Да не говорим какви гнусоти се вършат. И ние се молиме, Господи, благослови България. И аз чувам, как да я благослова? Ако ти покажа какви мърсоти се вършат в България, ще ти настърснат косите, ще ти писнат ушите. Какво се върши в България? А той го вижда и знае. Той го вижда. Ще видим, не? Но ние пак ще продължим. Благослови България. Господи милост, смили се за младежите, смили се за децата. Смили се за децата. Ето, тук има учителка, ще ви каже. Нали? Обаче децата обичат, усещат кой учител ги обича. И кой ги презира и ги... Те го усещат, те са малички, ама усещат. И ти учители, които мен са ме учили, мен са ме учили за цял живот, ми останат спомена за тия учители. Прекрасни мъже и жени, стабилни, интелигентни, нема лигавене, нема... Сега какво да ви кажа? Извинайте, че ви задържам. Отивам на село и гледам децата седнали, играят карти с директора на училище. И викам, а какво правиш бе? Ами вика, ние трябва да станаме приятели с децата, за да ни разбират. Ама какви приятели бе? Ти нямаш авторитет, че играеш карти с децата. Как ще играеш карти? Други седнали там и си пият водката с децата. Еми, какво да правим с този народ? Добре, има ли друго нещо? И за брат Йордан, на сестра Баска. Едно цвете цъфнало, подобно на роза, ама цъфняло вече така пред цъфтева, разбираш? И едни ногти черни така... Искат да го откъснат. Около цвета така седат ногтите. Ами, какво може да е това? Е опасност. Ние носиме благоухание, така ли беше? За ония, които вярват. Може би брат Йордан носеше благоухание в неговия дом, като отидеме, той ни посреща веднага кафенцето, нещо, да си помолиме, да се молиме за Бога, обаче дявол иска да го откъсне, да махне това благоухание. Е, увехнал е той, не знам колко, 85 ли е, колко е, знаеш ли, Жор? Увехнал е човек, като мине 85, не е в първа младост, но да се молиме да продължава да издава благоухание. Тя, сестра Йоана, е сънувала сън за мене, че съм паднал от авона и цялата ми глава е била в кръв. Какво значи това? Значи, че трябва да се помолите за мене. Искате ли да се помолите? Когато бехме в Варна, там се молихме, може би, за 40-50 души, един по един. И аз каталясах, накрая едва стоя. И казвам, може ли вие да се помолите сега за мен? И застанах пред църквата и те като се струпаха, като почнаха да се молят и така сила дойде за мен, че умората тече. Ами добре. Айде, аз ще слезна долу. Брат Димитър има думата.
да се помолите за мен. Да се помолиш за мен. Да, да. Е само за тебе се стои. За всички и за тебе. И за мен. Не, да, да се молим един за друг. Ние трябва да изпълняваме. Само за тебе. Отче свят и праведен, благодарим Ти, че имаме достъп до Твоя благодат и престол и можем всяка наша нужда да представим пред Те. Но и сега представим една специална нужда, Отче благи, за нашия брат Петър. Ти знаеш неговото служение, Ти си този, който знае всичко. Но ние знаем, че в този свят Сатана иска по всякакъв начин да уврежда Твоето име и да спъва Твоето дело в този свят. Но ние знаем, че Ти си този, който побеждава всичко, но Ти се молим, Отче благи, да го обградиш с силата на Духа Ти. Никаква нечиста сила да не се доптира до Него и никакво нападение от люди, които са злосорници, да поврежда Твоето дело. Затова Ти се молим специално за Него, Отче благи, да го обградиш, да го врониш и никаква нечиста сила да не се допере. И казваш словото си, че средите на лукавие не могат да пробият тази проблема, която Ти даваш. И аз съм го опитал и Той го опитал, Той знае това нещо. Затова Ти се молим си, Отче благи, ако има нещо, което предстои да става и някакво нападение, да предотвратиш всичко и да въздействаш в тези люди, които са злонамерени, да разберат, че истината е в Господ Исус Христос и че този е Той, който съхранява своите служители и всичко, което те направят, ще бъде върху техните глави. А ние не искаме да стане това, че благи, защото се моли да предотвратиш всичко, да дадеш знание на тези люди, че не могат да се борят против истината, не могат да се борят против всемогъщият и те ще бъдат наистина победени, но не само победени, но тяхната стена е погибала. А ние искаме да погинем един, защото и Ти не искаш това, че благи. С това Ти се молим, да го бърдиш с силата си, да го ръководиш, и онова, което върши, да бъде за прослава на Твоето име. Но Ти се молим да предотвратиш, ако има такива намерения, злосторници да вършат тези неща. Молим Ти се да го благословиш според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Силата на Святия Дух да бъде върху Тебе, брат. И никакъв нечиста сила да не се докосне. Благодарим Те, Отче благи. Слава Ти. Амин. Обних се за този сън с Благолев, като там някакъв черен ги спомена. Ами имах един сън, че с Димчо вървиме по един релс и изкачваме като чели вито се нагоре. И отгоре долетя една вагонетка с двама мъже в вагонетката и ние забелязахме много късно. И аз скочих на дясно, той скочи на ляво и вагонетката пропуча по край нас. Явно нещо ни се гласи на двамата, обаче много пъти е имало такива неща, Господ ме опазвал, благодаря му, а тие, които са го правили, за съжаление, те пострадат. Не им желая злото на никой. Но явно има някакво намерение и той е сън на сестрата също. Господ чува молитвите, усети помазание, сила от чаката надолу, от главата надолу. Не бронира. Брат Петре, имаш и нещо, значи, като се молихме, една каруца на тъмно, като привече, с нова цветни коне, бел трафяв, сека. Препускава много страшно и на един завой, тия дето бека в каруцата, един пада, друг пада, ето.
Не, душара ми, поне е сила е това. Каруцата е разправи. А майки ретки глас трябва, по майсте глас. Той не знам ли знае за сено, обаче каза на главите и бъде там, се гласи. Ами добре, да чуди по. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Продължаваме нашите размишления. Ще прочита само 5 стиха в глава 10-та, посланието на апостол Павел към евреите от 26 до 31 стих. Защото ако самоволно съгрешаваме, след като сме познали истината, не остава вече жертва за грехове, но едно страшно очакване на съд и едно огнено негодование, което ще изпоеде противниците. Някой, който е престъпил Мусеевия закон, мира безпощадно при думата на двама или трима свидетели, то тогава колко по-тежко наказание мислите ще заслужи оне, който е потъпкал Божият син и е счел за просто нещо полетата при завета кръв, с която е осветен и се е и оскърбил духа на благодата. Защото познаваме онзи, който е рекал: на мене принадлежи възмездието, аз ще сторя въздаяние. И пак Господ ще съди людите си. Страшно е да падне човек с ръцете на живия Бог. Амин. Баща Небесна, благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме. Моля ти се, разкривани Словото със Святия Дух, да го разбираме и да го прилагаме в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, когато изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умря заради нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна се нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечно. Благодарим ти за всичко. Благослови всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Изпълвани с Духа си, ръководи ни и онова, което вършим, да бъде за слава на Твоето. Амин. Седнете. Апостолът продължава своите разсъждение върху живота на вярващите, защото преди това каза, че ние винаги трябва да постоянстваме, да се събираме, да общуваме помежду си, защото само тогава Святия Дух работи в църквата и върху рибите, които се се събрали. На два пъти в това послание апостолът се спира именно за това отстраняване, отпадане от вярата. Преди може би 2-3 месеца разговарях с една сестра, нейният мъж се отклонил, уж вярваш. И вярвал, и участваш и в служение, и сега казва, че не вярвал никога, но не можем да се срещнем, но тя идва постоянно и аз си казах, викам, кажи му, че докато се намира в 6 глава на посланието на евреите, има още надежда, защото там апостолът казва, докато, значи ако постоянстваш да се съпротиваш на греха, може да се устрани, но ако се върнеш, има надежда. Но викам, ако е стигнал в 10 глава вече, няма връщане. Именно този момент разглежда в своята книга духовната
пътешественик Джон Банян. И там в тази книга има една глава, която той посещава къщата на тълковника. И там му се показват различни случаи на вярващи. И накрая стига при една стая, в която кой влиза и вижда една клетка железна. Около, и вътре в нея един човек. И той започва разговор, пътешественика с стоти човек, и той казва: няма надежда за мене. Очаква едно осъждение само. Защо е това положение? Какво е станало? Ще разглеждаме неща, които много християни не ги приемат. Нашите мнения може да бъде различно, но Бог се съобразява със своето слово. Защото това слово не зависи нито от мен, нито от теб. Знаете ли къде е записано? В Псалом 119, 89 стих псалмиста казва: Твоето слово е записано навеки на небесата. Там е словото. И оттам ни е дадено. И затова не зависи от нас. Това слово Господ си го изпълнява и ни го е дал. И какво казва тук апостолът? Какво е този човек или какво е тази опасност, която грузи вярващият? Ако самоволно съгрешаваш, знаеш, че е грях и го вършиш, какво очакваш това? Бог да ти прости? Ти знаеш, че вършиш грях. Ако не знаеш, че вършиш грях, вече е друг проблемът. Но като знаеш, че вършиш грях и продължаваш да го вършиш, като казваш: ама аз съм спасен, Бог си има грижата, Бог има грижата да те спаси, но ти трябва да пазиш Неговото слово. Ако не пазиш словото, какво очакваш? И именно това казва апостолът. Отклонил се, отхвърляш Божието слово, отхвърляш Неговата благодат, отстраняваш се. И какво очакваш? Бог иска върни се, ама ти трябва да се върниш. Именно това, което апелира Бог в книгата на пророка Езекиил: върнете се, върнете се, защо да умрете? Бях в Сливенския край и там в Градец поседих там един много дом, който е благословен. Бабата е по-възрастна от мене. Нейната дъщеря, нейната внучка и нейната правнучка. Четири поколения, които са вярващи. Но мъжът на зетят, фактически на първата, втората жена, още упорства. Викам: още ли упорстваш? Той ме погледна малко, ама излезна. Защото говорех ми преди това, аз му казах, практически викам: виж какво, ти си тука. Бог е тука, обаче е тука яда. А ти си тука. Ти си вече ви избираш къде да вървиш. Ако тръгнеш по този път, ти си определен да загинеш. Тото пътят не води другаде. Той води в ада. Но докато дойдеш до тук, Бог казва: върни се. Върни се.
Но щом дойдеш до края, връщане нема. Ако тръгнеш тук, пътя води при Бога. Ти си определен да бъдеш спасен, защото пътят ни друга не върви, той води при Бога. Но ти си решаваш. Ти си тук. И на излизане той погледа поредбаха така. И сега затова му казах, още ли упорстваш? И затова Бог апелира, върни се, защото стигнали се до края, няма връщане. И именно това положение разрежда апостол Павел тук. Защото в 6 глава казва, докато разпъваш Христос, няма. Но като спреш да го, т.е. спреш да се грешаваш, има надежда вече. Може да се върнеш. Но щом потъпкваш, какво става? Сега искам да разберем това. Тук много християни, които... Щом си спасен, ти си спасен за вечността. Няма такова нещо в Божието Слово. Какво казва Христос в Евангелието от Матей 24 глава? Който устои до края. Защо предупреждава, че може да не се устои? Ама ако се държиш за Бога, ще устоиш винаги. Но ако не се държиш, няма да устоиш. Ако си за младен, какво ще стане? Ми ще забиниш, ще загиниш. Постоянно трябва да се държим за Христос. Ако не си държим, и той ни държи. Аз си спомня, един ден пътувахме с големия син, но той беше малък, може би към 5 годишен, но сме се фанали ръка за ръка и отиваме да купуваме нещо в магазина, но той се спъна. Ма аз въздържах. Викам, какво стана? Вика, щях да падна. Я викам, защо не падна? Ама ти ме държиш. Викам, нали ти се държиш? Не, вика, ти ме държиш. Затова трябва да се държим за Христос. А той ще ни държи. Ама ако му оставим, отворим ръката, че ние сами ще си вършим нещата, няма да ни държи, защото ние не се държим. И затова казвам, ако се отклоним, потъпваме какво? Божия Син. Считаме за нищо тази кръв, която бе пролята от него на Голготският кръст. И какво става? Какво става с духът? Оскърбяваме духът. И тогава никой не може да действа в нас. Защо? Защото духът е оскърбен. А той е този, който може да ни върне. Той е този, който може да ни изобличи за грях. Ами ти си го изгонил от себе. Ти си отхвърлил Христос. Щел си за нищо кръвта, която е пролята на Голгота, и какво да те правят? Отхвърлиш всичко това, което е за твоето спасение. И как каза, че аз съм спасен? Като ти отхвърлиш спасението. И затова апостолът каза да внимавам. Внимавай. Защо? Защото няма никаква жертва вече за грях. Тя е принесена, ти се отхвърлила. Каква жертва друго ще има? Като се отхвърля тази жертва, която Бог е принесъл чрез своя възлюбен син. Призел си кръвта на Господ Исус Христос, Божият Святия Дух си го оскърбил и няма благодат, която да действа в тебе. Защо благодата е именно цялото действие на Святия Дух, Бог да спаси човека, а ти си отхвърлил този Святия Дух и си го оскърбил. И сега искам един стих да си го запомните.
Това е от Стария Завет, от пророк Иеремия. 22 глава, 24 стих. Пророк Исаия казва, че Бог не е влязъл на тланд. Той не е записал тук. А тук този стих, знаете ли какво значи? Бог казва за Яхония и печат да беше на ръката ми. И оттам ще го изтъгна. Ми ще ми кажете, ама това е Стария Завет. Ами Бог е същи, как е Стария, така е в Новия. Няма промяна. Именно това искам да разберете една завинаги, защото много християни казват, ама това е в Стария Завет. За Бога няма Стар Завет, няма Нов Завет. Има завет на благодат. Този завет на благодат тръгва от Едемската градина и стига до кръста на Господ Исус Христос. Това е завет на благодат. Другото е допълнение към завета, за да можем да разбираме някои неща, които Бог иска да ги вършим. Завет на благодат значи да не съгрешаваме. И Бог ни дава закон, за да знаем какво е грех и какво не е грех. И иска да пазим законът. А не да кажем, ние сме свободни от закона. Не сме свободни от закона. От един закон сме свободни. И знаете ли кое е? Душа, която съгреши, ще умре. Това е основният закон в Божието Слово. Никой не може да нарушава законът. И душа, която съгрешава, ще умре. Е, от този закон съм свободен, защото Христос умря за мен, а Той умря и за теб. И аз съм свободен. Но не съм свободен да крада, не съм свободен да лъжа, не съм свободен да блудствам, не съм свободен да изнасилвам. Няма такава свобода. Това е слободие, което ние мислиме, понеже сме под благодат, можем да вършим всичко, Бог ще ни спаси. Няма такъв Бог в Божието Слово. Това е измислен Бог от човеците, но не Богът на Библията. Богът на Библията казва, какво? Че огън, който гори, така казва, огън, който пояжда. Какво пояжда? Грехът пояжда. И това е наказанието. Бог не ни наказва. Ама какво казва Христос 3 глава на Евангелието от Йоан? И ето що е осъждението. Значи, който не вярва в Божия Син, е осъден. И Христос обяснява. Ето що е осъждението. Човеците обикнаха тъмнината в повече от светлината. Е, какво да те прави, като обичаш тъмнината? Къде да те прати? Ми ти обичаш тъмнината и си отиваш там. Бог не те праща. Ми ти обичаш тъмнината и си отиваш там. Вика, Бог ме наказва. Ми ти си обичаш тъмнината, не те не казва. Но Бог каза, че в тъмнината е много лошо нещо. Ама ти обичаш. Кой те наказва? Христос казва ето. Но като обичаш тъмнината, ще си бъдеш в тъмнината. Няма да бъдеш другаде. Ти обичаш тъмнината. Но в тъмнината е огън, който гори. Огън, който гори. И точно това приема пред теб. Апостолът припомня един закон в Стария Завет, че когато човек престъпва законът, презира Божието Слово, а всеки ден грях е именно това. Презиране на Божието Слово. Затова, когато съгрешавам аз, когато съгрешаваш ти, не съгрешавам, че обиждам човека или го унеправдавам, а съгрешавам пред Бога, защото презирам Неговото Слово. Той казал това да не правиш, а ти го правиш, презираш Словото Му. И точно това беше изобличението, което даде пророк Натан на Давид. Той не му казва защо изнасили и лежа с тази жена. Казва, защо презря Господнето Слово? Не друго. Защо презря Господнето Слово? И апостол казва, ако човек
в Стария Завет Моисей пише, при двама и трима свидетели човек престъпва Божието Слово да се умъртвява. И апостолът каза, а какво мислите ще стане с този човек, който презира Божията благодат, презира кръвта, пролята на Голгофската, потъпва Божия Син, какво ще получи той? Ще бъде спасен ли? Еми той обича тъмнина, той презира Божието Слово, презира Божията благодат, презира всичко и ще бъде спасен. И няма такова нещо. Той обича да си живее в тъмнината и ще се остане в тъмнината. И предупреждението, което дава апостолите, страшно е да падне човек в ръцете на живия Бог. Защо? Бог изпълни цялата вселена. Цялата. Ама той е в ада. Огън, който пояжда. Защо? Мъзрото е свят. А грехът е нечести. Грехът гори в Божията святост. И при цялата вечност грешникът ще си гори Божията святост. Бог не го наказва. Ама аз съм грешник. И като грехът не са ми измити чрез кръвта на Господ Исус Христос, аз ще оставам вече грешник. И вечният грешник ще бъде през цялата вечност в добър със святия Бог. И това е наказанието. И затова апостолът каза, страшно е да паднеш в ръцете на живия Бог, защото той е свят. И сега, между скоби, питате каква е Божията воля. Бог иска да сме святи, това е Неговата воля. Бъдете святи. Това е което е закон. Бъдете святи, защото аз съм свят. Защото през цялата вечност ще бъдеш с този свят Бог. И Той иска да бъдете свят. Еми всичко това, което те води към святостта, върши го. Какво питаш, какво да правиш? Но всичко това, което те отстранява от Божията святост, не го върши. Това е Божията воля. Нищо друго. Той иска да сме святи, нищо друго не иска. Защото ще бъдем при цялата вечност с Него заедно. А Той е свят. Иска и ние да сме святи. И понеже сами не можем да станем святи, не можем да вършим Неговата воля, Той пожертва Сина Си, поря кръвта Си, за да ни направи святи. И сега казва, а ако презреш това, какво очакваш тогава? Какво очакваш? Като презреш, потъпкаш Христос, отхвърлиш Святия Дух и какво очакваш? И затова Бог каза, внимавай. Иска да вършим онова, което Той казва в Словото Си. И понеже сами не можем, е изпратил Духа Си в нас, за да ни прави способни да вършим Неговата воля. Бог да ни благослови. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, за тези истини, които ти ни разкриваш чрез Словото. И сега те си моля, Отче благи, изпълвай всеки един от нас, изчисти всичко в сърцата и душата ни, което пречи за пълната изява на Твоята благост, на Твоята милост, на Твоята благодат. Ръководим Духът Си, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но винаги да следваме Господ Исус Христос и да вършим Твоята воля за слава на Твоето. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица. Да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на веките. Амин.